Паркира пред къщата автомобила си. Практичен и функционален Ford Explorer. чешком изкачва стъпалата, викайки името на жена си. Отговор няма. Дори след като прекрачва прага, трясва входната врата с такъв замах, че пиринченото капаче на прореза за пощата издранчава. В къщата цари мъртвешка тишина. Климатикът работи и на Фред му е ужасно студено, което означава, че се е изпотил. Джуди, Джуд. Отново няма отговор. Той се втурва в кухнята, където обикновено я заварва, ако през деня му се наложи да се върне за нещо. Пустата стая е обляна в светлина. Масата и плотът са празни, домакинските електроуреди блестят. На сушилката за съдове са поставени две наскоро измити чаши за кафе, които отразяват слънчевите лъчи, сякаш намигат. И въгъла намига нещо, купчинка на трошени стъкла. Фред забелязва цветен мотив върху едно къще и се досеща, че това е вазата, която стоеше на прозореца. Джуди усеща как кръвта пулсира в гърлото и слепоочията му. Съпругата му не отговаря, но той чува, че е горе. Изведнъж Джуди запява. Люлка за маниче, окачих наклон висок. И ветрецът, щом подухне. Тази песничка му е добре позната, но вместо да се успокои, настръхва още повече. Джуди я е пееше на Тайлър, като беше малък. Това е люлчината му песен. Нея е пяла от години. Връща се при стълбището и едва сега забелязва какво е пропуснало деве. Репродукцията на светът на Кристина от Андрю Лаят звезда е свалена от стената и подпряна на радиатора. Тапетът под кукичката е раздран на няколко места. Отдолу се вижда гипсовата мазилка на стената. Фред буквално се разтреперва. Зная, че това е дело на Джуди, макар че не го разбира интуитивно, дори не и чрез дедукция, а чрез усещане, условно наречено телепатия на брачните двойки. Звезда най-известната картина, 1948, на американския художник, роден 1917. Бележка на преводача, красивата мелодия се лее от горния етаж, съвършено точно и същевременно кухо. Залюлява моя син. Ала клонът, щом се щупи, люлката ще полети. Фред прескача стъпалата по две наведнъж и вика жена си. В коридора на горния етаж цари страхотна бъркотия. Тук се помещаваше галерията с фотографии от общото им минало. Фред и Джуди пред Мадисън Шус. Блузклуб, който посещаваха, когато в чоклито Очбанд нямаше нищо интересно. Фред и Джуди танцуват първия си танц на сватбеното тържество пред щастливите погледи на роднините. Джуди в болничното легло, изнорена, но усмихната, притиска до гърдите си вързобче, което всъщност е новородение тай. Двамата в семейната ферма на семейство Маршал, която Джуди никак не обичаше. Други снимки. Свалила е повечето. Някой е захвърлила на земята. Например тази с фермата. Подът е осеян с блещукащи стъкълца. Най-малко на пет места е разкъсала тапетите зад снимките. На мястото на онази в болницата почти не е останал тапет и стената е изцапана с засъхващи петна кръв. Джуди, Джуди! Вратата на Тайлоровата стая е отворена. Фред хуква нагоре по стълбите и завива по коридора. Под мукасините му хрущят стъкла. И ще падне на земята, заедно с моя син. Джуди, Джу! Заковава се на прага, сякаш си е глътнала езика. Стаята на Тай изглежда като следщателен обиск в детективски филм. Чекмеджетата на бюрото му са извадени, съдържанието им е разхвърлено из цялата стая. Самото бюро е отместено от стената. Летните дрехи на мълчугана са разпилени навсякъде. Джинси, фланелки, бельо, бели хавлиени чорапи. През отворената врата на дрешника се виждат празни закачалки. Съпружеската телепатия подсказва на Фред, че жена му е извадила панталоните и ризите на Тай, за да се увери, че зад тях няма нищо. Сакото на единствения му костюм се е закачило на криво на вратата. Плакатите са свалени от стените. Марк Макгуайер е раздран на две. Тук тапетите не са пострадали с изключение на едно място, но то е същинска прелест. Там, където висеше рекламният плакат с ирландския замък. Стената е почти оголена, виждат се следи от кръв. Джуди Маршал седи на леглото на сина си. Чаршафите и възглавницата са захвърлени на топка въгъла. Самото легло е отместено от стената. Джуди е навела глава. Лицето й не се вижда, косата й го скрива, но голите и крака са златист слънчев загар, които се подават изпод късите панталони, са обсипани с капки кръв. Пъхнала е длани под коленете си и Фред много се радва, че не се виждат. Иска му се максимално да отложи момента, в който ще види нараняванията. Сърцето му лудо блъска в гърдите, нервната му система буквално блокира от свръх доза адреналин, а в устата си чувства вкус на обгорен фитил. Съпругата му отново подхваща припева на песенчицата. Фред не издържа. Джуди, престани. Прекусява минното поле, което с нощи, като дойде да целуне тай залека нощ, представляваше сносно разтребена момчешка стая. Стига миличка, всичко е наред. Цяло чудо е, че тя го послушва. Вдига глава и като вижда ужасения поглед в очите й, той остава без дъх. Плаши го не паниката. Погледът ти е празен, сякаш нещо в душата й се е скъсало, а отдолу е черна дупка. Тай го няма, простичко казва съпругата му. Проверих зад всички снимки навсякъде, където успях. Бях сигурна, че е за тази. Освен ако не е изчезнал завинаги, със сигурност е зад тази. Сочи мястото, където доскоро висеше плаката с ирландския замък. Четири нокътя е на лявата и ръка са частично или изцяло изкъртени. От тази гледка на фред му призлява. Сякаш е топила пръстите си в червено мастило. Да да беше така. Мисли си нещастният съпруг да да беше, но тя е чисто и просто картинка. Всички са просто картинки. Вече всичко ми е ясно. Замлъква, след което се провиква. Абала, Муншун, Абала Горк, Абала Дун. Езикът ти се стрелва нагоре, изглежда невъзможно дълъг, като на картинка от комикс, и оставя влажно петно на носа и... Фред го вижда с очите си, но не може да повярва. Има чувството, че е попаднал във филм на ужасите, който изведнъж се оказва реалност, и си блъска главата как да постъпи. Какво се прави, когато жената, която обичаш, откачи, най-малкото изгуби връзка с реалността? Как се справя човек с подобна ситуация, но той я обича? Обича я безпределно още от първата седмица на запознанството им и нито за миг не е съжалявал за избора си. Сега се оставя любовта да го води. Сяда до жена си и я прегръща. Сякаш цялото и същество трепери и бучи като трансформатор. Обичам те. Собственият му глас го изненадва. Удивително с какво спокойствие може да излъчва човек, който е обезумял от недоумение и страх. Много те обичам и всичко ще бъде наред. Джуди вдига глава и в очите и проблесва нещо. Може би не точно разсъдък, макар че на Фред много да му се иска, но във всеки случай частично разбиране. Знае къде се намира и кой е с нея. Дори е благодарна. Но само след миг лицето й се сгърчва от непоносима мъка и тя се разридава. Самотните, немощни стонове направо го съсипват. Сърцето, съзнанието, нервите му не издържат. Тай го няма, прошепва тя. Горк му хвърли око и Абала го отвлече. Абала Дун. Сълзите се стичат по страните й. Избърсва ги с длан и по страните й остават зловещи кървави следи. Обеден е, че със сина им всичко е наред. Днес не бе имал никакви предчувствия. Като изключим оптимистичните прогнози за бъдещите продажби на новия култиватор Хайлер, но при вида на кървавите отпечатъци потръпва. Истинската причина обаче се корени в думите и тай го няма. Фред е сигурен, че синът му е с другите момчета. С нощи обясни, че цял ден щял да се размотава с Рони, Ти Джей и не особено приятния Уекслър. Беше обещал, че ако не му се ходи с тях, ще се прибере право в къщи. На пръв поглед покриват всички фронтове, но майчината интуиция не бива да се пренебрегва. Телевизионните предавания може би малко преувеличават вдига Джуди на ръце и за пореден път настръхва от ужас, защото открива колко е отслабнала. Свалила е най-малко 10 кила, от как я носих на ръце за последен път, във всеки случай поне 5. Как е възможно да не съм забелязал? Но сам знае отговора. Изцяло е погълнат от работа, наистина, но упорито отказва да приеме, че нещо не е наред. На излизане от стаята Ръцете и уморено се сключват на врата му, заключава. Е, вече се оттърсих от това заблуждение. Наистина си вярва. Въпреки сляпата увереност, че синът му е в пълна безопасност, пристъпът на буйство е подминал спалнята. За Фред помещението е оазис на здравия разсъдък. Явно и Джуди го усеща, въздъхва уморено и отпуска ръце. Езикът и отново се показва, но този път едва близва горната устна. Фред се навежда и настанява жена си на леглото. Тя вдига ръце и ги оглежда. Май съм се порязала. Или съм се издраскала. Да, ще донеса нещо да те превържа. Как е? Сяда до нея. Главата й е потъва в пухкавите възглавници и клепачите й е натежават. Струва му се, че под удивлението се та и същата онази ужасяваща празнота. Надява се да греши. Не помниш ли? пита внимателно. Не! Да не би да съм паднала. Предпочита да не отговори способността му да мисли се възвръща, макар все още да не е в състояние да разсъждава съвсем пълноценно. Слънчице, какво е горк, какво е абала? Човек ли е? Не, знае. Тай. С тай всичко е наред. Не. Да, упорства вред. Може би се обръща към двамата присъстващи в тази приятна, изискано обзаведена спалня. Виж, съкровище, искам да лежиш тук. Отивам да донеса някои неща. Тя бавно притваря очи. Може би ще заспи, но изведнъж клепачите и смъка се повдигат. Не мърдай от тук, няма да ставаш и да се разхождаш. Изкарала си я е къла на бедната и нит първи за цяла година напред. Обещаваш ли да не мърдаш? Обещавам. Клепачите и отново се спускат. Фред влиза в банята, като на остри уши да следи какво става в спалнята. Джуди изглежда като поразена от гръм, но лудите са хитри. Въпреки изумителната си способност да отрича реалността, Фред не може повече да се залъгва за психическото състояние на жена си. Пита се дали е луда, луда за връзване. Най-вероятно не, но със сигурност е извън релсите. Временно, мислено подчертава, докато рови и птечката. Изважда шишен с антибактериален раствор Мъркюрок Роум и внимателно преглежда по-сериозните лекарства на горното рафтче. Не са много, грабва опаковката, сгушена в най-левия ъгъл. Соната, аптека Френч Ландинг, една капсула преди лягане, максимум 4 последователни нощи, доктор Патрик Скарда, дъмъна, в огледалото не се вижда цялото легло, но се отразява поне долният край и единият крак на Джуди. Значи, още лежи. Това е добре. Фред изважда една капсула Соната и изсипва четките за зъби от чашата. Няма намерение да слиза чак долу за чиста, не иска да оставя жена си сама. Налива вода от чешмата и се връща в спалнята, като носи лекарствата. Джуди лежи с затворени очи. Диша едва-едва. Едва. Трябва да поставиш длан на гърдите й, за да се увериш, че наистина диша. Фред съзърцава сънотворната таблетка, колебае се. Най-сетне решава да събуди жена си и лекичко я разтърсва. Джуди, Джуд, събуди се, съкровище. Само да глътнеш едно хапче. Тя дори не промърморва и Фред се разколебава за приспивателното. В крайна сметка май няма да е необходимо. Обнадеждава се, съпругата му заспане пробудно. И то почти веднага. Сигурно напрежението се е събирало като отровен цирей, който се е пукнал, дълго събираната гной се е изляла и сега Джуди е омаломощена. Но здрава. Нима е възможно. Кой знае, но със сигурност не се преструва, че спи. Всичките й неприятности започнаха с бесънието, което продължава да я мъчи. Най-тревожните симптоми се появиха едва преди няколко месеца, когато взе да си говори сама и да прави онова отвратително нещо с езика, но смущенията в съня започнаха през януари. Затова и предписаха сънотворното. Ала явно и се е събрало твърде много. Нима е твърде смело да се надява, че когато жена му се наспи, отново ще дойде на себе си. Че единствената причина за нервното разстройство е тревогата за сина и в това страшно лято на рибаря, която е извадила от равновесие. Кой знае, във всеки случай сега му е времето да помисли какво да предприеме от тук нататък и най-добре да използва тази възможност максимално. Но едно е безспорно. Ако тая е вкъщи и когато майка му се събуди, тя ще се почувства много по-добре. Значи най-належащият въпрос е как най-бързо да открие сина си. Идва му на ум да позвани на майките на приятелите му. Това е лесно. Телефонните им номера, изписани с четливия, обратно наклонен почерк на Джуди, са закачени на хладилника до номерата на противопожарната служба, полицейското управление, включително личният телефон на Дейл, отдавнашен приятел на семейство Маршал и спасителната служба. Бързо се образява, че идеята е крайно неудачна. Майката на Аби е починала, а баща му е голям гадняр, срещали са се само веднъж. Но на Фред му е достатъчно за цял живот. Не обича етикета слабаци с нисък рейтинг, който жена му прикаче на някои хора, веднъж дори я е попита. А ти за каква се мислиш? За кралица на аристократичната досада. Но за Пит Уекслър епитетът е напълно удачен. Той не знае къде са момчетата и въобще не му дреме. Госпожа Мецгър и госпожа Реникър може би са по-запознати, но вероятността е твърде малка. И Фред е бил хлапак в лятна вакансия, когато целият свят ти принадлежи и те очакват поне 2000 интересни места, които на всяка цена трябва да разгледаш. Възможно е момчетата да са у семейство Мецгър или у семейство Реникър. Вече е почти време за обяд. Но шансът е толкова малък, че не си струва да притеснява двете жени. Ще си изкарат акъла и веднага ще започнат да си мислят за убийца. Това е 100% сигурно, както че Господ е създал малки рибки и рибари, за да ги ловят. Отново присяда до жена си и за пръв път го жегва съмнение, дали синът му наистина е в безопасност, но бързо го пропъжда. Не е моментът да се поддава на паниката. Не бива да забравя, че психическите проблеми на жена му и безопасността на сина им не са свързани, освен в болните и фантазии. За да й докаже, че страховете й са съвършено безпочвени, трябва да прибере тай цял и невредим и да й го представи във възможно най-приличен вид. Поглежда часовника. Вече е 11.4. Как лети времето, когато ти е год? Помисля си ни в клин, Нифракав, в, в този миг Джуди прохърква лекичко. Звукът е съвсем тих и деликатен, но Фред подскача стреснато. Как се изплаши, като я видя в стаята на Тай? Още го е страх. Ами ако Тай и приятелите му се отбият да обядват тук. Джуди казва, че идват често, защото у семейство Мецгър няма кой знае какво за ядене, а госпожа Реникър вечно ги храни с буламач. Както обича да се изразяват те, тайнствено ястие, състоящо се от макарони и сивкаво месо, Джуди ги гощава с любимите им лакомства – супа камбъл и сандвичи с пушена наденица. Но тай има достатъчно пари да почерпи цялата компания в Макдоналдс, в малкия търговски център северно от центъра на града или да ги заведе в крайпътния ресторант на Съни, долнопробна старомодна закусвалня. Тай обича да черпи. Той е щедро момче. Ще изчакам до обяд. Неусетно започва да разсъждава на глас. Но Джуди спи пробудно. После? После какво? Кой знае? Слиза долу, включва кафемашината и се обажда в службата си. Моли Айна да предаде на Тед Голдс, че му се налага да отсъства до края на деня. Джуди е болна. Пипнала е грип. Повръща много е зле. Изрежда посетителите, които очаква днес, и я моли да ги прехвърли на Ото Айсман. Той ще се справи без грешка. Докато разговаря с секретарката, му хрумва една идея. Като приключва разговора, звъни у семейство Мецгър и семейство Реникър. У Мецгър се включва телефонен секретар, но Фред не оставя съобщение. Елен Реникър обаче вдига на второто позваняване. Суверен, жизнерадостен тон. Удава му се съвсем естествено, нали е дяволски талантлив продавач. Я моли да предаде на тай да се обади в къщи, ако момчетата се отбият да обядват от тях. Намеква, че има да му казва нещо хубаво. Елон обещава непременно да му предаде, но се съмнява, че ще дойдат, защото сутринта ти Джей имал 5-6 долара, които нямал търпение да прахоса, тъй че не го очаквала до вечерта, Фред се качва в спалнята да нагледа Джуди. Не е мръднала, което вероятно е добър знак. Не, в цялата тази история няма нищо хубаво. Вместо да се успокои, в известен смисъл ситуацията се нормализира. Тревогата му се усилва. Повтаря си, че тая е с приятелите си, но вече не си вярва. Започва да го дострашава сам в смълчаната слънчева къща. Дава си сметка, че Джуди не е единствената причина да иска тай да се върне жив и здрав къде са седянали проклетите хлапета. Няма ли някое място? Има, разбира се, закосвалнята, откъдето си купуват карти за маджик, онази глупава, непонятна игра, която толкова обичат. Фред Маршал изтичва на долния етаж, изважда телефонния указател, издирва номера на Севан и Леван и се обажда в закосвалнята. И той, като повечето жители на Френч Ландинг, си купува оттам дреболии почти всеки ден. То сода, то котия портокалов сок, и веднага разпознава акцента на индиеца от дневната смяна. Веднага се досеща за името му Раджан Пател. Умението да запомняш колкото се може повече имена е стар продавачески трик. В случая действа много успешно. Служителят веднага става отзивчив. За съжаление не може особено да му помогне. През ресторанта минават много момчета. Купуват си карти за маджик с покемончета звезда и с бейсболни отбори. Някои си ги разменят пред магазина. Днес наистина идвали трима велосипедисти? купили си карти и фрапе с лърпи, после спорили пред входа. Раджан Пател не споменава за псовните, макар че е запомнил хлапетата именно заради грубия им език, постояли малко и си тръгнали. Звезда фантазии, същества от реклама на видеоиграта Геймбой, бележка на преводача. Дори не помни кога си е налял кафе. Безпокойството отново обвива съзнанието му в сребристите си паежини. Три момчета. Три. Това нищо не означава. И ти го знаеш много добре, знае го, но същевременно нищо не знае. Не може да повярва, че като грипен вирус е прихванал тревогата на Джуди. Това е, как да го наречем, паника заради самата паника. Моли Патъл да опише трите момчета, но не се изненадва особено, че служителят не ги помни добре. Едното му се сторило позакръглено, но не е много сигурен. Съжалявам, господине, от тук минават толкова деца. Фред го разбира напълно, но това изобщо не разсейва тревогите му. Три момчета, не четири, а три. Идва време за обяд, но не чувства глад. В слънчевата къща отново се възцарява призрачна тишина. Тревогата продължава да тъче своите паяжини. Не четири, а три. Ако е била компанията на Тай, пълното момче, е било Аби Уекслер. Въпросът е кои са били другите двама. Кой е липсвал? Кой е имал неблагоразумието да се отдели от останалите? Тай го няма. Горк му хвърли око и Абала го отвлече. На лудничеви братвежи няма съмнение, но го побиват тръпки. Трясва на масата чашата с кафето. Ето с какво ще се захване. Ще събере парчетата от вазата. Това е следващата стъпка, няма съмнение. Един вътрешен глас му нашепва, че истинската стъпка, логичната стъпка е друга, но той моментално го пропъжда. Сигурен е, че напоследък полицаите са затрупани с обаждания от паникиосани родители, които от един час не знаят къде са децата им. Последния път Дейл Гилбърдсън му се видя много унил и загрижен. Фред не иска да бъде част от проблема а да помогне за разрешаването му. И все пак, не четири, а три. Грабва метлата и лопатата от килера до пералното помещение и се захваща за работа. Като свършва, отново наглежда Джуди, която продължава да спи като заклана и се заема с стаята на Тай. Синът му много ще се разстрои, ако я завари в този вид. Ще си каже, че проблемът е далеч по-сериозен от това в детското меню да липсва Кока-Кола. Не си прави труда, нашепва вътрешният глас. Той повече няма да види стаята си. Не само до вечера, а никога. Тай го няма. Горк му хвърли око и Абала го отвлече. Престани веднага, заповядва си Фред. Държиш се като бабичка. Но къщата е твърде празна, твърде притихнала и Фред Маршал се страхува. Звезда, звезда, звезда. Не очакваше подреждането да му отнеме толкова време. Жена му е успяла да извърши истински погром. Как е възможно такава дребна жена да притежава толкова сила? Или това е силата на лудостта? Може би, но Джуди не се нуждае от силата на лудостта. И без друго на умили си нещо, няма спиране. За два часа от хаоса не остава и следа, с изключение на разкъсания тапет на мястото на плаката с ирландския замък. Фред сяда на оправеното легло и установява, че голата замаска го дразни все повече и повече и му прилича на щупена кост, безочливо штръкнала през разкъсаната кожа. Изми кръвта, но не можа да заличи следите от ногти. Ами, разбира се, че мога. Мога, и още как. За целта ще му послужи махагоновият скрин, наследен от далечна роднина на Джуди. Трудно е по силите на сам човек да го помести, но в настоящата ситуация Фред няма нищо против да се понапъне. Измества го върху парче от килим, за да не повреди пода и го избутва до стената. Закрива оголеното почти изцяло. Вече се чувства много по-добре. Някак по-смислено. Тай не се върна за обяд, но всъщност не го и очакваха. Най-късно до 4 ще е у дома. Ще се прибере за вечеря. Сто процента. Връща се в спалнята, разтривайки кръста си. Джуди изобщо не е помръднала. Той изтръпва от страх и отново поставя длан на гърдите й. Установява, че дишането й е равномерно. Виж, това е добър признак. Изтяга се до нея и посяга да разхлаби вратовръзката си. Но напипва разкопчаната си яка и го досмешава. Сакото и вратовръзката останаха в службата. Е, днес е малко налудничев ден. Но за сега се чувства добре. Приятно е да се изтегне в прохладната стая, да облегчи болката в гърба. Доста се поозори с този скрин, но е доволен, че го премести. Със сигурност няма да може да заспи, твърде е разстроен. Пък и никога не си е падал после дремки. Потънал в подобни размисли, се унася. До него Джуди шепне на сън. Горк, Абала, Пурпурният крал и някакво женско име. Името е Софи. Глава 6. В стаята на дежурните в полицейския участък на Френч Ландинг, телефонът извънява. Боби Дюлък тък му вади от носа си полезни изкопаеми. Размазва последната находка върху подметката на обувката си и вдига слушалката. Алио, полицейско управление, Дюлък на телефона. С какво мога да ви помогна? Здрасти, Боби. Обажда се Дани Чита. Жегва го безпокойство. Дани Чита е един от 14-те редовни служители към РМП. В момента е на смяна а съгласно правилника дежурните служители поддържат радиовръзка с участъка. Нали за това са патрул? Изключения се допускат единствено във връзка с рибаря. Дейл е опълномощил служителите да използват служебните номера, само ако преценят, че са попаднали на следи от убиеца. Твърде много хора слухтят, един от които несъмнено е Лендъл с капаняка Грин. Какво има Дани? Възможно е да не е важно, но може и да се окаже доста неприятно. В багажника на колата ми има велосипед и маратонка. Намерих ги на Куин Стрийт, близо до старческия дом. Боби грабва бележник и започва да си записва. Безпокойството му бързо нараства. Един изоставен велосипед не е особено тревожна новина. Продължава Дани. Беше подпрян на стойката насред тротуара, но като прибавим маратонката. Да, да, разбирам какво имаш предвид Дани, но не е трябвало да докосваш предметите, които могат да се окажат веществени доказателства за убийство. Господи, дано не съм прав. Мислено се моли Боби. Моля те, Господи, дано не е поредната жертва. Майката на Арма Френо току-що беше при Дейл и макар да нямаше крясъци и писъци, излезе от кабинета му разплакана, с вид на самата смърт. Още не са сигурни дали дъщеря и е третата жертва на рибаря. Но Боби нямах избор. Сам съм, а не исках да разгласявам новината по радиото, за това трябваше да потърся телефон. Ако бях оставил велосипеда на улицата, друг щеше да го види. И не дай Боже да го свие. От скъпите е Марка Шуин с три скорости. Държа да ти кажа, че със сигурност е по-хубав от колелото на сина ми. Откъде се обаждаш? От 7 и Леван на магистрала номер 35, горе на хълма. Отбелязах сте бешир местоположението на велосипеда и на маратонката. Използвах ръкавици, а обувката поставих в плик за веществени доказателства. Дани говори все по-тревожно. Боби знае какво му е и искрено му съчувства за тежките решения, които трябва да взима. Да си сам на смяна е адски гадно, но Френч Ландинг вече поддържа максималния брой редови полицаи и помощни части, които позволява общинският бюджет. Освен ако историята с Рибария излезе извън всякакъв контрол. Тогава градските старейшини все ще намерят някоя скрита резерва за допълнително финансиране. А може би вече извън всякакъв контрол, мрачно разсъждава Боби. Добре, Дани! Разбирам. Добре, заключва и мислено допълва. Обаче, не гарантирам дали Дейл ще те разбере чита снишава глас. Виж какво, не е нужно да се знае, че съм нарушил реда за обработка на веществения материал. Нали разбираш, ако въпросът въобще се повдигне. Примерно в съда, това ще каже Дейл. О, Господи! Възниква друг проблем. Всички обаждания на този номер автоматично се записват. Боби решава, че днес след обед апаратурата е била повредена. Което въжи с обратна сила до 2 часа. И знаеш ли какво? Знаеш ли каква беше основното ми съображение да го прибера? Не исках хората да го видят. Един изоставен велосипед насред улицата говори сам за себе си и не е нужно да си Шерлок Холмс, за да си направиш определени заключения. А хората вече са на ръба на паниката, особено след съвършено безотговорната статия в днешния вестник. По тази причина не исках да звъня от пансиона на Макстън. Виж, ще прехвърля разговора на Дейл. Ох! умърлушено възкликва дежурният. Звезда, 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 в кабинета на Дейл Гилбъртсън виси табло, което почти не се вижда от оголемените снимки на Ейми Сейнт Пиер и Джони Аркнам, закачени на него. Дейл се опасява, че скоро до тях ще се нареди трета, тази на Рама Френо. Седи на бюрото под снимките и пуши от дългите цигари Марлборо. Включил е вентилатора с надеждата да прогони дима. Сара ще го убие, ако разбере, че пак е пропушил. Но за Бога, трябва да се хване за нещо. Разговорът с Танси, Френо беше кратък и му подейства като изкупление на греховете. Танси е закоравяла пияница, редовно виси в барсан. Така вонеше на бренди с кафе, сякаш миризмата се излъчваше от порите й, още едно оправдание да включи вентилатора. Беше полупияна, но Дейл нямаше нищо против, поне беше спокойна. Очите й бяха съвършено безизразни. Разраденото с кафе Бренди не придава блясък на погледа, но поне беше кротка. За най-голям ужас на полицейския началник посетителката си тръгна с думите. Благодаря ви, че ми помогнахте, сър. Бившият съпруг на Танси, бащата на Арма, живее в другия край на щата в Гринбей. Гринбей е град на сатаната. Кой знае защо обичаше да казва бащата на Дейл и работи в автомобилен сервис, а Танси твърди, че притежавал няколко бара със странни имена като Вратарско поле и Аутлиния. До сега имаше основания. Най-малкото надежди – да се смята, че Ричард, гнезденцето Френо, е отвлякал дъщеря си. Днес по електронната поща получиха съобщение от полицейския участък в Гринбей, което сложи края на подобни очаквания. Гнезденцето живеел с някаква жена, която имала две деца от предишни връзки. Освен това бил в затвора в деня на изчезването на Рма. Още не са намерили труп, пък и Танси не е получила писмо от Рибаря. Но вратата се отваря и Боби Дюлък надниква в кабинета. Началникът смачква фаса в кошчето за смет, като в бързината си опарва пръстите. Да му се не види, Боби, не знаеш ли, че е редно първо да почукаш? Извинява и шефе. Младежът сякаш не забелязва дима, който се вие над кошчето. Да ни читая на телефона. Най-добре да говориш с него. Какво има? пита, но вече знае. Иначе защо чита ще звъни по телефона? Боби повтаря без капка съчувствие. Най-добре да говориш с него. Звезда, звезда, звезда. Колата изпратена е да докара Хенри Лейдън пристигна в пансиона за възрастни граждани Макстънс в 3.30, 90 минути преди началото на танците в чест на празника на ягодите. Замисълът е пансионерите да огладнеят, докато се подвизават на дансинга и вечерята в подходящо украсената за целта трапезария да се състои в тържествено късния час 7.30, което е доста късно за режима в Макстънс. Ще бъде поднесено и вино на онези, на които им понася. Ребека Вилас мобилизира вечно негодуващия пит у да пренася партакешите на дисководещия, когато мислено нарича Слепия плочър. Въпросните партакеши се състоят от две тон колони много обемисти, грамофон лек, но зверски неудобен за пренасене, усилвател адски тежек, най-разнообразни жици, омотани на кълбо, но това си е негов проблем. И четири кутии истински грамофонни плочи от онези, дето са били на мода преди 100 години. Пит подозира, че слепият плочар дори не е чувал за съществуването на компакт дискове. Освен техниката, диджеят си носи къла в гардероб. Пит вече е надзърнал вътре и знае, че съдържа бял костюм. Окачете го там, моля, заявява Хенри и безпогрешно сочи към килера, който му е предоставен за гримьорна. Добре, а може ли да ви питам какво има вътре, ако нямате нищо против? Хенри се усмихва. Отлично знае, че Пит вече е проверил чу характерния е звучен дует от прошемоляването на найлоновия плик и разкопчаването на ципа, което подсказва, че някой отваря походния гардероб от към горния край. В този кълъв, приятелю, е прибран симфоничния стан, спец по големите бигбенди, бенди, който чака да го надяна и да му вдъхна живот. Аха, разбирам, отвръща Пит, но не може да разбере дали е получил отговор на въпроса си. Тия плочи обаче са тежки колкото самия усилвател. Някой трябва да открехне тоя плочар за съществуването на сидитата. Огромна крачка в развитието на техниката. Щом вие ме питате, може ли аз да ви задам един въпрос? На ваше разположение съм. Днес след обед в Макстънс явно са идвали полицай. Вече са си тръгнали, но бяха тук, като пристигнах. Какво се е случило? Надявам се, че не е извършена кражба или нападение. Пит се вкаменява под една огромна картонена ягода и се взира в Хенри с искрено удивление, което сякаш придобива осезаема физическа форма. Как разбрахте, че ченгетата са били тук? Хенри допира пръст до носа си, накланя глава и отвръща с дрезгав, заговорнически шепот. Замири се ми на синьо. Крайно озадачен, Пит се чуди дали да иска допълнителни разяснения, но се отказва. Вместо това поема към килера гримьорна и заявява. Правят се на ударени, но мисля, че търсят поредното изчезнало дете. Любопитството на Хенри се изпарява на мига. Господи Боже мой, Изтърсиха се изневиделица и се ометоха много бързо. Тук нямаме деца, господин. А. Лейдън. Лейдън, потвърждава Хенри. Попадне ли хлапе тук? Ще изпъква като роза сред отровен брашлян, ако разбирате какво искам да кажа. Хенри не намира никаква прилика между възрастните хора и брашляна, но схваща мисълта на господин Уекслър, кое ги кара да мислят, че Абе, някой намерил нещо на тротуара. Пит през прозореца, но изведнъж се сеща, че слепецът не вижда. Еба си, батко, както би казал Аби, отпуска ръка. Ако е отвлечено дете, очевидно някой е минал с кола и го е грабнал. Тук със сигурност нямаме похитители на деца, повярвайте ми. Досмешава го само при мисълта, че някой мухлясал старец от Макстънс може да отвлече дете, достатъчно голямо да кара велосипед. Тато спокойно би могло да го прекърши на коляното си като суха вейка. Не, сериозно се съгласява Хенри. Това едва ли е възможно? Изкраиват нещата, ако питате мен. После допълва. Тая дума аз съм си я е измислил. Хенри се усмихва възпитано, мислено отбелязвайки, че за някои хора Алцхаймеровата болест всъщност води до подобрение на умствените способности. Господин Уекслер, искам да ви помоля, като окачвате костюма, да го тръснете, за да се избегне инципиентното образуване на генки. Добре, да го извадя ли от плика? Не, благодаря. Не е необходимо. Пит влиза в килера леко тръсва кълъфа с костюма и го окачва. Инципиентно, това пък какво означава? В Макстънс разполагат с жалко подобие на библиотека. По-късно ще провери в речника значението на думата. Фридърс Дайджест пише, че инвестициите в речников запас се изплащат, но Пит се съмнява, че богатият речник би му послужил в настоящата работа. Като се връща в салона, заварва слепия плочар, господин Лейдън, симфоничния стан, или както там се казва, да разплита жиците с обезпокояваща бързина и точност. Звезда, звезда, звезда. Горкият фред маршал сънува ужасен кошмар. Знае, че сънува, но от това не му става по-леко. Двамата с Джуди са в гребна лодка. Жена му седи на кърмата. Ловят риба. Той лови риба. Джуди просто стиска въдицата. Лицето ѝ е съвършено безизразно. Бледа е като мъртвец и се взира в една точка. Фред всячески се мъчи да я заговори и разиграва какви ли несловесни гамбити но без резултат. Ако трябва да подберем метафора, сравнително подходяща за ситуацията, изплюва всяка стръв. Фред проследява празния и поглед, прикован в рибарското коще на пода на лодката. През едрата ракитова плетка се процеждат едри капки кръв. Това е рибя кръв, няма страшно. Мъчи се да я убеди, но тя не отговаря. Всъщност и Фред не е толкова уверен в думите си. Так му се кани за всеки случай да надникне в кощето, когато въдицата подскача в ръцете му добре, че има такива бързи рефлекси. Иначе щеше да я изпусне във водата. Ама какво парче се е хванало? А, с огромни усилия навива макарата сантиметър по сантиметър. Най-сетне изважда рибата над водата, но изведнъж установява, че няма мрежа. По дяволите, мисли си гневно, да става каквото ще дръпва въдицата с все сила, едва ли не предизвиквайки кордата да се скъса. Рибата, Пастърва с нечувани и невиждани размери, буквално излита от водата, описва във въздуха широка сребриста дъга, приземява на дъното на лодката, точно до ракитовото кошче и се мята като обезумяла. Изведнъж започва да хрипти и да се дави. Фред не е виждал пастърва, която издава подобни звуци. Навежда се и с ужас открива, че тя има човешко лице. Лицето на Тай. Синът му някак си се е превърнал в рибешки върколак и умира на дъното на лодката. От задушаване. Фред се хвърля да спасява рибата, опитвайки се да я освободи от кукичката и да я хвърли обратно във водата, докато не е станало късно, но гъргорещото създание се изплъзва, покривайки ръцете му с лъскави и лепкави люспи. И без друго ще е много трудно да извади кукичката. Рибата я е глътнала цялата и контрата стърчи от хрилета и тъкмо под неясната граница, където човешкото лице постепенно преминава в рибешки люспи. С подавеното хрипте не става все по-силно, по-дрезгаво, по-ужасно. Звезда, звезда, звезда. Фред сяда в леглото с подавен вик, сякаш сам той се задушава. Изгубил е представа за време и място. Попаднал е във водовъртежа на всеобщия упадък, ако можем така да се изразим. Но скоро разпознава очертанията на собствената си спалня в собствената си къща. Светлината е отслабнала, защото слънцето се е изместило от другата страна на къщата. За Бога, колко ли съм спал? Как можах да? На всичкото отгоре ужасното задавано хъркане от съня го е последвало наяве. Чува го съвсем ясно. Толкова е шумно. Ще събуди Джуди, ще я изплаши. Но Джуди вече не е в леглото. Джуд. Джуди. Жена му седи въгъла. Кокори се насреща му съвършено безизразно, досущ като в съня. От устата й като изкуствено цвете стърчи смачка на хартия. Гърлото й е гротескно издуто като препечена наденичка, която така се е зачервила, че кожичката и всеки миг ще се пукне. Пак е яла хартия, казва си Фред. Господи, ще вземе да се задуши. Изтъркулва се от леглото и едва не пада на пода. Приземявайки се на колене, сякаш изпълнява гимнастически номер. Посяга към жена си. Слава Богу, тя поне не се опитва да се изплъзне. Едва ли не бере душа. Но очите й са съвършено безизразни. Приличат на две огромни нули. Фред измъква смачканата хартия от устата й. Отзад се вижда втора топка. Пъхва ръка между зъбите на жена си, като мислено я моли. Не ме хапи, Джуди, моля те, не ме хапи. Подхваща хартията с два пръста и я измъква. В гърлото я натика на трета топка. Вади и нея. Макар да е смачкана, думите страхотна идея ясно личат. Ето какво е погълнала. Листове от бележника, който тай и подари за рождения и ден. Тя продължава да се дави, лицето й вече придобива оловно си в оттенък. Фред я сграбчва над лактите и я изправя на крака. Тя става без усилие, но щом я пуска, коленете й се подгъват и отново полита, като парцалената Ана звезда, и продължава да хрипти гърлото й. Звезда парцалената Ана и парцаленият Анди, герои от книги, коми други, създадени от Джони Груел, 1880-1938. Бележка на преводача. Помогни ми, Джуди. Помогни ми, идиотка такава. Не се усеща какви ги говори дръпва я с все сила, както въдицата в странния сън деве, И я завърта като балерина, докато гърба ти се озовава до гърдите му. Сграбчва я в мечешка прегръдка и плътно я притиска към себе си. Поза, която щеше да му се стори сексуална, ако жена му не се задушаваше в ръцете му. Вирва палец като стопаджия, забива го в корема и на 3 см и половина над пъпа и рязко го вкарва навътре и нагоре, същевременно изричайки магическата дума Хаймлик. Вълшебството става. Стомашната строя, Съдържаща единствено жлъчна течност. През последните 12 часа, Джуди, е приела едва три чаши кафе и кивличка с червени буровинки и стрелва от гърлото и още две топки хартия. Тя шумно поема въздух, започва да кашля. Дишането и леко се нормализира. Фред слага на леглото, изпуска я на леглото. Кръстът му пулсира от болка. Нищо чудно. Първо скринат на тай. Сега Джуди. Абе, ти, какво си мислиш? Крещи, какво си въобразяваш, че ще постигнеш? Улавя се, че е замахнал да я удари през лицето. В известен смисъл иска да я удари. Обича я, но тъкмо в този миг в любовта се примесва искрена омраза. Откакто са женени, си е представял какви ли не ужаси. Джуди се разболява от рак, Джуди се парализира вследствие на злополука, Джуди се влюбва в друг и иска развод. Но никога не си е представял, че Джуди ще се предаде без бой, а поведението и означава именно това. Какво си въобразяваш, че правиш? Гледа го без страх. И безразличие. безразличи. Очите й са безжизнени. Той отпуска ръка и си казва, трябва да се спра, преди да те ударя. Може и да ме яд на теб, адски ме яд на теб, но ще спра, преди да те ударя. Джуди се захлупва по лице, а косата й като слънчева корона се разпилява върху завивките. Джуди не реагира. Просто лежи. Съпругата му се опитвала да се самоубие. Изпъстрана е с разкривени дръсколици. Горк. Абала и Лили Муншун, Бас Лъм Опопанакс. Тези думи са му непознати. Други влачат нищожество черен, червен, Чикаго и тай са му известни, но извън този контекст. В лявото поле на листа с печатни букви е изписано «Ако принц Албърт е заклещен в безисходица, как ще го извадите?» Дясното е запълнено с букви, сякаш изписани от Телекс, настроен на режим повторение черен дом, пурпурен крал, черен дом, пурпурен крал, черен. Не се прави и ти на луд и не си губи времето да търсиш смисъл в тези идиотщини. Опреква се мислено. Нямаш време за губене. Време. Поглежда часовника на нощното шкафче и не може да повярва на очите си, че е 4, 17. Нима е възможно. Сверява с ръчния си часовник, но очевидно наистина минава 4 часа, съзнавайки пълното безсмислие на постъпката си. Ако синът му се е върнал, несъмнено щеше ще го чуе, колкото и дълбоко да е спал нервно и до вратата и закрещява. Тай, тук ли си? Тай, Тайлър! Докато чака да се увери, че отговор няма да последва, осъзнава, че целият му живот се е променил, може би за винаги. Казват, че се случвало, ставало за секунди, буквално докато се обърнеш, но на човек му е трудно да повярва. Но ето, че идва един прекрасен миг, в който вятърът на промяната преобръща всичко. Дали да надзърне в стаята му, да провери, да се увери, Фред отлично знае, че тайна е тук, но все пак решава да провери. Стаята е празна, както и очакваше. Разместеният скрин и придава странно разкривен, някак злокобен вид. Джуди, заряза я сама, идиот такъв. Сигурно вече се е натъпкала с нови хартии. Лудите са много лукави. Втурва се в спалнята и облегчено въздъхва, като заварва жена си, както я остави, захлупила лице върху завивките с разпилени коси. Изведнъж си дава сметка, че тревогата за побърканата му жена отстъпва по важност пред страха за изчезналия му син. Най-късно до 4 ще е у дома, 100%, 4 часа мина и отмина. Дух на силен вятър и 100% се разхвърчаха на всички страни. Фред отмества крака на жена си и се настанява на леглото. Вдига телефона и избира някакъв номер. Той е съвсем прост. Съдържа едва три цифри. Алио полицейско управление, дюлък на телефона, спешна помощ ли ви трябва? Полицай дюлък, обажда се Фред Маршал. Искам да говоря с Дейл, ако е в участъка. Почти е сигурен, че не си е тръгнал. Дейл работи до късно, особено от както. Бързо прогонва края на изречението, но в съзнанието му сякаш вил не е хала. Вижте господин Маршал, той е тук, но в момента провежда една среща и не е удобно. Свържете ме. Извинете, като че ли не ме разбрахте. Има посетители от щатската полиция и ФБР. Не може ли да оставите са? Фред затваря очи. Колко интересно се заформи, а звъни на номера за спешна помощ 911. Но он е кратен, като че ли вече не помни този факт. Защо? Защото се обажда неговият стар познайник Фред Маршал, от когото си купи сено косачка по миналата година. Господин Маршал сигурно е избрал 911, защото го е домързяло да провери служебния номер, понеже познатите на Боби не могат да изпадат в истинска беда. Фред смътно си спомня, че тази сутрин и той самият бе на подобно мнение. Но онзи бе съвършено друг маршал, който не допускаше, че рибаря ще докопа собствения му син. В никакъв случай не е и собствения му син. Тай го няма. Горк му хвърли око и Абала го отвлече. Ало, господин маршал! Фред, още ли сте? Вижте какво! Не отваря очи. В Голцис отдавна щяха да са минали на ти, само дето в момента магазинът му се струва толкова далечен, сякаш се намира на друга планета. Планетата Абала в Слънчевата система Опопанакас. Моля ви да ме слушате внимателно. Ако трябва, си записвайте. Жена ми полудя, а синът ми е изчезнал. Проумявате ли какво ви казвам? Жена, луда, син, изчезнал. Свържете ме с началника. Но Боби Дюлък не изпълнява нареждането. Стигнал е до важно умозаключение. Един по-деликатен детектив като Джак Сойер в младите си години, например, би го запазил за себе си, но Боби не може. Току-що е ударил десетката. Господин маршал, Фред, синът ви има велосипед Марка Шуин, нали? С три скорости, червен, с новичка табелка за номер с надпис. А, Биг Фред не е в състояние да отговори. В продължение на няколко безкрайни ужасни мига не може да диша. Мислите му се завихрят в ураган. Горк му хвърли око, а Бала го отвлече. Най-сетне, когато вече е на път, едва ли не да се задуши, гърдите му сякаш се отключват и от гърлото му изригва оглушителен рев. Свържиме с полицейския началник Гилбъртсън. На секундата Копелдак такъв, крясъкът въобще не смущава жената, просната по очи на леглото. Линията прештраква. Фред чака. Не отнема дълго, но в това време пред очите му се изреждат раздраният тапет в стаята на сина му, издутото гърло на обезумялата му жена, кръвта, която строи от ракитовия кош в съня му. Кръстът му вече агонизира от болка, но Фред я приема с благодарност. Действа му успокояващо, като телеграма от нормалния свят. Най-сетне чува гласа на Дейл, който го пита какво се е случило и заридава. Глава 7. Един Господ знае откъде се е здобил Хенри Лейден с този зашеметяващ костюм. За жалост, ние сме в пълно неведение. Може би от магазин за маскарадни костюми. Не, дрехата е твърде елегантна. Личи си, че не е имитация, а оригинал. Но що за оригинал е това? Широките ревери на фрака завършват 3 сантиметра под кръста, раздвоените пешове се спускат почти до долния ръб на колосаните широки панталони, чието колан сякаш продължава нагоре под снежно-бялата дворедна жилетка и стига едва ли не до гърдите. Хенри е с бели лачени чепици и бели кожени гети с ситни копченца, закопчани догоре. Под високата твърда яка на ризата на съвършен възел е завързана широка бяла сатенена папионка. Той излъчва старомодна дипломатическа изтънченост, хармонично съчетана с небрежна елегантност. Но фракът и снежно-бялата жилетка му придават онзи величествен разкош, характерен за музикантите и изпълнителите от афроамерикански происход. Ребека съпровожда Хенри до салона, а вечно недоволният Пит Уекслър ги следва, бутайки ръчна количка, натоварена с кашони с плочи. Фантастичният костюм навява на младата дама смътен спомен за Дюк Елингтън в черно-бял филм от миналото или май беше капка Луи. Закачливо повдигната вежда, ослепителна усмивка, преластително лице, на заден план оркестър. Но това е всичко. Ако бяха живи, господата Елингтън или Калуи щяха да осведомят госпожица Вилас, че облеклото на този джазмен, включително панталоните тип хайдрейп с басти, рид плит, термини, които въобще не фигурират в нейния речник. Несъмнено е изработено по поръчка от точно определен майстор от общо четиримата, Underground, Шивачи, чието ателиета са се намирали в кварталите, обитавани от чернокожи в Нью Йорк, Вашингтон, Окръг Колумбия, Филаделфия и Лос Анджелес, и които през 30-те и 40-те години се славяли като истински виртуози в своя занаят, но уви, отдавна вече не са сред живите, както и прочутите им клиенти. Хенри Лейдън прекрасно знае кой е ушил костюма, кому е принадлежал и как е попаднал в неговите ръце, но се въздържа да споделя с хора, като Ребека Вила с повече от онова, което те най-вероятно вече знаят, в сумрачния коридор, който води към салона. Белият фрак сякаш грее. Впечатление, което допълнително се подчертава от огромните тъмни очила на господина. Те са с бамбукови рамки, в чието ъгълчета като че проблесват сапфири. Може би някъде съществува магазин за шикарни дрехи, притежавани от великите музиканти на джаза от 30-те години. Или дрехите остават в наследство на някой музей, който ги разпродава на търк. Ребека не може да сдържи любопитството си нито миг повече. Господин Лейдън, откъде се здобихте с този прекрасен фрак? Уш морейки под нос, Питу Екслър подхвърля, че за целта е нужно да търчиш поне няколко километра след представител на етническа раса, започваща с буквата на сякаш въобще не го е чул, Хенри се усмихва на младата дама. Важното е човек да знае къде да търси. Ама сигурно никога не сте чували за съществуването на сидита, а това е, тъй да се каже, революционно откритие в звукозаписната техника. Ти си гледай количката и си трай, момко. Срязва го госпожица Вилас. Вече почти стигнахме. Драга Ребека, ако позволите, намесва се гостът. Господин Уекслър има пълно право да не годува. В крайна сметка, откъде да знае, че притежавам 3000 компакт диска. От друга страна, ако първоначалният собственик на тези дрехи може да се окачестви като негро, той аз самият с гордост бих се наричал така. За мен би било невероятна чест, да да можех да се представя за такъв. Хенри е спрял насред коридора. Двамата му придружители са се вцепенили на местата си. По своя му смаяни от хладнокръвието, с което употреби забранената дума. При това човек дължи уважение на онези, които му помагат в изпълнението на професионалните му задълженията. Ето господин Уекслър бе така любезен да изпълни молбата ми и да тръсне костюма, преди да го постави на закачалката. Аха, плюс това сложих розовата лампа и турих грамфофона, колоните и другите буклуци точно където казахте. За което съм ви безкрайно задължен, господин Уекслър. Оценявам вашето съдействие. Хич не ми благодарете. Аз просто си върших работата, де. Ама знаете ли какво? Ако искате, може после, като свършите, да ви помогна да си стегнете багажа. Ребека е слисана от откритието, че макар да не се намира под благотворното въздействие на дантелени гащички и гол задник, Пит Уекслър е напълно обезоръжен. Изведнъж си дава сметка, че сляп или не, Хенри Лейден е най-страхотният човек, с когото е имала честа да се запознае в целия си 26 годишен живот на тази земя. Вече не става дума за дрехите, пита се откъде се вземат такива хора. Мислите ли, че на улицата пред пансиона наистина е изчезнало момченце? Изненадва я той. Какво? Май-май потвърждава Пит. Какво? Продължава да се възмущава госпожица Вилас. Какво каза? Ми той ме пита и аз му казах. Оправдава се чистачът. Едвам сдържайки гнева си, шефката заплашително пристъпва към него. Искаш да кажеш, че това е станало на нашата улица. Било е отвлечено поредното дете, при това пред нашата сграда. А ти не си казал нищо нито на мен, нито на господин Макстън. Така ли? Ами, че то нямаше нищо за казване. Може би все пак ще ни обясните какво точно се е случило, намесва се Хери. Ама, разбира се, Ами, и значи, излязох да изпуша една цигара. В това изказване има известна доза истина. Изправен пред избора, дали да извърви 10 метра до маргаритка, за да изгаси фаса в туалетната или да измине 3 метра до входната врата и да го хвърли на паркинга, Пит благоразумно предпочете втората възможност. Та излязох, значи, и какво да видя? На улицата спряла полицейска кола. Заставам до плета, гледам един младеж в униформа, май се казва чита или нещо такова, та го гледам, тък му товари детско колело в патрулката. И още нещо, ама беше много дребно и не можах да видя добре какво е. Като хлопна багажника, извадите Бешир от жапката и отбеляза с кръстчета на тротуара местата на колелото и на другото нещо. Ти разговаря ли с него? Нетърпеливо го прекъсва Ребека. Пита ли го какво прави? Господ се Вилас, не разговарям с Ченгета, освен ако нямам избор, нали ме разбирате? Чита Хич и не ме забеляза. И без друго нищо нямаше да ми каже. Имаше едно такова изражение. Как да ви кажа, все едно си мисли Бошке, дано да стигна до Кенефа, преди да се изпусна в гащите, и после просто си замина. Точно така. А след 20 минути цъфнаха две други ченгета. Ребека вдига ръце, затваря очи и притиска пръсти към челото си, предоставяйки по този начин на Питу Лекслър идеална възможност, от която той не пропуска максимално да се възползва, да се полюбува на гърдите й. Е, гледката въобще не може да се мери с панорамата от подножието на стълбата по-рано тази сутрин, но определено си я бива. Штръкналите и рибоци – сгряват душата му като буен огън в мразовита нощ. Доста са големи за такова тънко телце, ама знаете ли какво? Като повдигне ръце и рибоците подскачат. Господи, ако знаеше, че ще му разиграе такова представление, на мига щеше да й докладва за чита и детския велосипед. Добре, добре. Мармори Ребека и продължава да притиска пръсти към челото си. Вирва брадичка, лактите й се повдигат с още 10 см. Смръщват чело и за миг застива в размисъл, напомняйки на статуетка. Ура а, халелуя!» – мислено ликува Пит. Да го чукаш, да се пука. Нямам търпение да дочакам утре сутрин, да но отвлекат още някой сополанко. Добре, добре, добре. Тя най-сетне отваря очи и отпуска ръце. С невинно изражение, Пит Уексър се взира на трамото и в далечината, което веднага го издава. Господи, колко е примитивен! Е, положението не е чак толкова трагично. Първо на първо, полицаят просто е прибрал колелото в багажника. Може да е било откраднато. Примерно някое хлапе го е свило от друго, после го е захвърлило и е избягало. Може би полицаят е търсил именно него. Собственикът на велосипеда може да е бил блъснат от кола или нещо такова. Но дори да се е случило най-лошото, нас това не ни засяга. Нашата институция не носи отговорност за събития, възникнали извън границите на собствеността. Обръща се към Хенри. Гостът изглежда така, сякаш иска да избяга най-малко на 200 км от тук и допълва. Съжалявам, сигурно ви е прозвучало ужасно безсърдечно. И аз съм потресена от деянията на рибаря, не по-малко от всеки друг. Двете момченца и момиченцето просто ужас. Всички сме толкова разстроени, че направо сме се побъркали. Но виждате ли, ще ми бъде крайно неприятно и ние да се окажем замесени в цялата бъркотия. Да, виждам особено в качеството си на слепец от уния, за които все писка Джордж Радбан. Ха, излайва Пит Уекслър. Съгласен ли сте с мен? Аз съм джентълмен, съгласявам се с всички. Подкрепя ми и Пит, който е на мнение, че вероятно местното чудовище е отвлякло поредното детенце. От разказа заключавам, че Чита, или както се нарича полицаят, е бил твърдо обезпокоен, тъй че надали става въпрос за обикновена кражба на велосипед. Но съм съгласен и с вас, не можем да виним Макстънс. Радвам се, освен ако в убийствата не е замесен някой от вашите клиенти. Абсурд! Повечето от възрастните господа не си помнят дори имената. Десет годишно момиче преспокойно може да ги напърдаши. Допълва Пит. Дори уния, които не страдат от старчески заболявания, се разкарват на целите омазани, да не казвам. Забравяте персонала. Е, хайде, хайде. Ребека губи дар слово, но бързо се окопитва. Моля ви се, Подобно изказване е доста, доста безотговорно. Права сте. Безотговорно е. Опитвах се да кажа, че ако нещата продължат да следват същата посока, никой няма да остане вън от съмнение. Пито Екслър и Стива, ако ченгетата вземат да въртят на шиш обитателите на пансиона, току виж тайните му забавления излязат наяве и тогава Уендел Грин ще има да празнува. Хрумва му блестяща идея, с която решава да заплени госпожица Вилас. Знаете ли какво? Ченгетата трябва да се обадят на Оня от Калифорния, великият детектив, дето преди две-три години опандизи Оня е изрод Киндерлинг. Той нали живее някъде тука. Точно такъв човек ни трябва. А тукашните момчета? Той е изверг въобще, не е лъжица за тяхната уста. Оня е обаче е голям, кажи Голде, комбинатор. Колко странно, че го казвате. Напълно съм съгласен с вас. Крайно време е Джак Сойер да направи нещо. Ще предприема още един опит да му въздействам. Познавате ли го? Развълнувано пита Ребека. О, да, познавам го. Но не смятате ли, че вече е време да се захващам с задачата, поради която съм тук? Има време. Пациентите са още навън. Ребека го повежда към салона. Тримата влизат в просторното помещение и застават пред подиума. Микрофонът е поставен до масата, на която са подредени тонколоните и грамофонът. С обезпокоителна точност Хенри отбелязва. Доста е просторно. Нима усещате? Елементарно е. Сигурно вече сме почти до пулта. Намираме се точно пред него. Имате ли нужда от помощ? Хенри потропва с крайчеца на обувката си по страничната стена на дървената конструкция. Плъзва ръка по масата, напипва микрофона и отговаря. В момента не, миличка. Сплавен от скок се качва на подиума и воден от осезанието, докосва грамофона. Всичко е точно. Пит, бихте ли поставили плочите на масата? Горният кашон от сам, другият точно до него. «Що за човек е вашият приятел Джак?» Сираче на бурята. Душа човек, но доста опърничев. Трябва да призная, че понякога е нетърпим досадник. През отворените прозорци долитат шумни разговори и детска глъч, като фон някой дрънка на пиано. Пит нагласява кашоните с плочите и отбелязва. «Май трябва да изчезвам, че Веселяка сигурно ме търси. Сега направо ще се съдара от чистене». Тръгва си, като небрежно бута количката и тътри крака. Ребека пита Хенри дали може да му услужи с още нещо. Централното осветление е включено, нали? Моля ви да го изгасите до идването на първата вълна. Тогава включете розовя прожектор и се пригответе да танцувате до припадък. Искате да изключа лампите ли? Изключете ги и ще видите. Младата дама се връща на входа на салона. Изключва осветлението и се уверява, че Хенри е бил прав. Вместо одевешната ярка, дразнеща фосфорсценция през прозорците строи меко, премрежено сияние, което придава на огромното помещение вид на празна сцена, стаяна зад театрална завеса. Розовият прожектор наистина ще произведе страхотен ефект. Звезда, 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 увеселението на ливадата върви към края си. Възрастните дами и господа съсредоточено изгълтват ягодовите сладкиши и газираните напитки, сервирани по масите. Пианистът с сламената шапка и червените ластици на ръкавите извирва финалните тактове на сърце и душа. Ба-бомб, ба-бомб, ба -бомб, ба, -бомб, ба бомб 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 Без капка финес. Но за това пък много силно. Затваря капака и се изправя посрещнат от откъслечни ръкопляскания. Внуците, довлечени на големия празник с какви ли нежални оговорки, че връзто се провират между масите и инвалидните колички и майсторски се изплъзват от родителския поглед надявайки се да изкрънкат последно балонче от леличката с палячовския костюм и къдравата червена парука. О, каква неземна радост! Али Суедърс аплодира с все сили и справо. Преди 40 години същият този младеж с неохота освояваше под нейно ръководство основите на музикалното изкуство, колкото да изкарва по някой и друг долар на празненства, като днешното, които му даваха възможност да се откъсне от основното си занятие, а именно – да продава суичери и бейсболни шапки на Чейс Стрийт. Вместо да ръкопляска, Чарлз Бърнсайт, изтъркан до блясък от добросърдечния бучиркса и пременен с стара бяла риза и мръсни развлечени панталони, се е оттеглил под сянката на огромен дъб в страни от пастроцветното стълпотворение, откъдето злобно се насмива над всичко. Възлестият му врат стърчи на тонило клюмналата яка на разкопчаната риза. От време на време изтрива с длан устните си или чопли зъбите си с нащърбения нокът на палеца но инак почти не помръдва. Изглежда така, сякаш някой го е захвърлил край пътя и бързо е офейкал. Ако щъкащо детенце по погрешка се доближи до дървото, светкавично хуква в обратната посока, като че ли е отласнато от невидимо силово поле. Три четвърти от обитателите на Макстън спразнуват, приличат се на пълен стомах край масите, клатушкат се наоколо на специалните приспособления за ходене, почиват си на сянка под дърветата, кротуват в инвалидните колички и коцукат нагоре-надолу по ливадата, в противоположните краища, на която се намират Алис и Бърни, пускат шегички, дремят, кикотят се, подпръдват, попиват алените петна от ягоди под дрехите си, взират се в роднините си, в треперещите си ръце, в празното пространство. Пет-шест от най-изкукалиц са се издокарали с разноцветни хартиени шапки в крещящо блудкаво червено и крещящо блудкаво синьо. Нюансите на пресилената радост. Жените от кухнята вече обикалят сред масите с големи черни чували за смет, защото скоро ще трябва да се оттеглят в своите владения, за да подготвят менюто за грандиозния банкет – картофена салата, картофено пюре, картофи с сметана, печен боб, желирана салата, салата с сметана и, разбира се, още фантастични ягодови пасти. Безспорният наследник на това кралство – Веселяка Макстън, чието изражение е като на скункс, попаднал в кален гьол вече час и половина раздава усмивки наляво и надясно и се ръкува с гостите, но вече започва да му писва. Пит изръмжава. Къде се запиля по дяволите? Започвай да сгъваш столовете. Ясно ли е? И ми помогни да закараме тая паплач в салона. Поразмърдай се, да му се не види. Пълен напред. Пит припва да изпълнява поставените задачи, а веселяка звучно плясва с длани, размахва ръце и се провиква. Ехо, моля за малко внимание. Слава на Бога! Вижте какъв чуден ден, слънчев ден се случи за нашия малък празник. А, не е ли прекрасно? Неколцина от присъстващите едва чуто възклицават в знак на съгласие. Хайде, хора, знам, че можете повече. Хайде, искам да чуя овации за хубавото време, за веселото парти и за неоценимото съдействие на всички служители и доброволци. Този път усилията му намират по-жив отклик. Така ви искам. И знаете ли какво? Както казва Джордж Радбан, и слепец ще види, че си прекарваме страхотно. Аз поне се забавлявам прекрасно, а най-веселата част едва сега започва. В салона ви очаква най-великият джазмен, за когото сте чували симфоничния стан, спец по големите бигбенди. Стан няма търпение да открие фантастичното шоу с музика и танци, което ще продължи чак до тържествената вечеря в чест на празника на ягодките, а при това го наехме доста ефтино. Ама да не ме издадете, че съм ви казал. И така, драги приятели и роднини, време е да си вземете довиждане и да оставите любимите си близки да се впуснат в вихара на златните шлагери, каквито са и те самите. Ха-ха, в Макстънс всички сме златни шлагери. Даже и аз вече не съм първа младост. Следователно ми се полага едно кръгче на дансинга с някоя късметлийка. Шегата на страна, време е да наденем балните пантовки. Целонете за довиждане мама или татко, баба или дядо а на излизане при добро желание можете да оставите своята лепта за празника в кошницата на пияното на Рактайм Уили. 10 долара, 5 долара, колкото можете да отделите, все ще са ни в помощ да покрием разходите за това мило тържество, което организираме за вашите близки. Ние го правим от обич, но половината от тази обич е вашата обич. Макар да ни се струва, че раздялата приключва изненадващо бързо, веселяка не е на същото мнение, тъй като добре разбира, че мълцина имат желание да се бавят и миг повече от необходимото в пансион за възрастни хора. Гостите разменят с близките си последни прегръдки и целувки, грабват изморените хлапета и в колона си изтеглят по ливадата към паркинга, като пътю мнозина пускат банкноти в кошницата на пианото. Пито Екслър и веселяка Макстън на секундата впрягат цялото си умение да придумат старците да се приберат в сградата. Веселяка ги убеждава с примамливи обещания. Хайде, госпожо Сивърсън, Нима не знаете, че изгаряме от нетърпение да се развихрите на дансинга? Пит предпочита директния метод. Аре, брат, че време е да поразмърдаш старите кокали. И двамата мъже прилагат техниката на тактичното и не до там тактичното бутане и мушкане, подхващат под ръка разсеяните и насочват инвалидните колички, като крайната им цел е да натикат през вратата питомците пълзящи със скоростта на охлюви. Ребека вила се на своя пост и посреща гостите, които с противопоказна енергичност прииждат в нежния сумрак на салона. Хенри Лейдън стои неподвижно зад кашоните с плочи. Костюмът му блещука. Главата му се очертава като тъмен силует на фона на прозорците. Пите е твърде заед и този път няма време жадно да съзърцава гърдите на Ребека, тъй като трябва да въведе в салона Елмар Джесперсън, когато придържа за лакътя и много бързо да открие Торвалд Торвалдсън, негов най-умразен враг – и са Квартирант в стая номер М12. С присъщата си изисканост Алис, Уедърс пристига сама, оттегля се в страни и опира брадичка на долепените си длани в очакване да засвири музиката. Всички пансионери отдалеч заобикалят Чарлз Бърнсейт и така грозотата му изпъква необезпокоявано. Необичайно високият и кльошта в Бърни с болезнено хлътнали страни се шмугва през вратата и бързо се отдалечава от музикалния пулт към противоположния край на салона. Ребека Вила случайно среща с поглед безжизнените очи на стареца и потръпва от ужас. Извръща се, но вниманието ѝ е привлечено от веселяка Микстън, който бута инвалидната количка на Флора в лостат, сякаш кара чувал с картофи, и имята злобни погледи, които никак не подхождат на непринудената му усмивка. Времето е пари, дума да не става, но парите също са пари, тъй че, хайде да започваме по-бързичко. Ребека се пита дали това е първата вълна, за която говореше Хенри. Отправя поглед към отсрещния край на салона и тък му се пита как да зададе въпроса от тук, когато установява, че е получила отговор. Едва вдига глава, а Хенри вече и прави знак да включва розовото осветление. Натиска ключа и всички, дори онези, които изглеждат съвършено неспособни на каквато и да било реакция, в един глас възкликват. А, Костюм, риза и гети блесват под конусообразния лъч на прожектора. Напълно преобразен, Хенри Лейдън Плавнер се привежда към микрофона, като в същото време изкусно върти надланта си винилова плоча. Зъбите му блестят, при му коса лъска, сапфирите таинствено намигат въгълчетата на чародейните очила. Той се плъзва зад пулта с такъв финес, сякаш наистина танцува. Само дето вече въобще не е Хенри Лейдън. Това е положението. Рене? както грамогласно съветва аудиторията Джордж Радбан. Но костюмът, гетите, зализаната прическа, очилата и дори възхитителното сценично осветление са просто декор. Истинската магия е в самия човек с уникалния талант да се превъплащава. Когато е Джордж Радбан, целият е Джордж. Както когато е уисконсинския плъх, както когато е Хенри Шейк. За последен път извади симфоничния стан на бял свят преди 18 месеца надяна го като помярка и буквално зашемети гостите на бала на ветераните в Мадисън. Но костюмът още му приляга, а и той му приляга. Същински суинг възкресил едно минало, което никога не е виждал с очите си. Дългосвирещата плоча в протегнатата му длан до сущ наподобява плътна. Неподвижна черна топка. Симфоничният стан винаги открива танците в настроение. Не мрази Глен Милър като запалените почитатели на джаза, но с годините това парче взе да му мръзва. Във всеки случай действа безотказно. Дори когато танцуващите са с единия крак в гроба, а под другия е подложена пословичната дина на кора, чуят ли го, веднага им се отваря охота за танци. Известно е, че като го мобилизирали в армията, Милър споделил със своя колега Били Мей, смятам да изляза от тази война герой и напълно си е спазил обещанието да му се не види. Хенри посяга към микрофона и с привидно набрежен жест – плъзва танцуващата плоча под грамофонната игличка. Талпата аплодира ОО! Добър вечер на всички суинги и зози. От тон колоните се стеле Кадифеният, леко дистанциран глас на истински радиоводещ от 1938-39 година, който коментира от своето студио танцовите забави в балните зали и нощните клубове от Бостън до Каталина. Навремето те се славели като големи сладкодумци, които знаят абсолютно всичко, я ми кажете, запалени почитатели на джаза, какво по-добро начало за едни танци от Глен Милър? Хайде, братя и сестри, чакам вашето. Да, най-нетърпеливите вече са на дансинга, заобиколен с инвалидни колички и правостоящи наблюдатели, в чието погледи се чете объркване или пълна липса на разсъдък. Отвръщат на призива на джазмена не с радостни възгласи, а с ромонлив шепот, като вятъра в есенните листа. Симфоничният стан се ухилва като акула и размахва ръце над главата си в красноречив жест, с който сякаш приканва присъстващите да не мърдат, сетна описва вихрен пирует като истински танцор от Савой Бурум звезда, вдъхновен от Чък Уеб звезда звезда. Опашката на фрака се разперва като криле, лачените обувки литват във въздуха, приземяват се, отново политат. Магичният миг отлита и в дланите на джазмена като огромни лъскави черни плажни топки затанцуват две плочи. Едната елегантно се плъзва в обложката, Другата заема мястото на предишната под грамофонната игличка. Звезда Луксозен танцов клуб на Ленъкс Авеню в Харлем съществувал от 1926 до 1958 година, средище на Суинга. Бележка на преводача. Звезда-Звезда, оркестърът на Чък Уеб 1909-1939. Е един от най-великите оркестри от ерата на Суинга. Името му се свързва с клуба Савой Булрум където често се класира на първо място в традиционните за този клуб музикални състезания. През 1934 г. с оркестъра П.Л.А. фицчерац. Бележка на преводача. Охо, аха, аха, ха мили мои джазиращи момичета и момчета, сега е ред на сантименталния джентлмен Томи Дорси звезда. Отключете сърцата, грабнете в прегръдките си любимия и нека заедно с Дик Хеймс, звезда-звезда, гордостта на Буенос Айрес, да потърсим отговора на въпроса как ще те позная. Дами и господа, всеки момент очакваме пристигането на Франк Синатра. Животът е ме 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 лесен като песен. Звезда Томи Дорси, 1905-1956, тромбонист. Известен като сантименталният джентлмен на Суинга, оркестърът на братята Дорси е един от най-добрите бигбенди, чрез който става популярен Франк Синатра. Бележка на преводача. Звезда Звезда Дик Хеймс е известен певец на любовни балади от времето на Втората световна война. Роден през 1916 година в Аржентина. Умира през 1980 година. Бележка на преводача. Ребека Вилас не вярва на очите си. Този тип изкара целия пансион на дансинга, прикованите в инвалидни колички танцуват редом с най-запазаните старчоци. Издокаран в екзотичния си фамозен костюм, симфоничния стан. Напомня си, че истинското му име е Хенри Лейдън. Е едновременно трогателен, обаятелен, абсурден и подкупващо убедителен. Той е като, като минало, запечатано в капсулата на ролята, която изпълнява, и музиката, която пенсионерите купнеят да чуят. Сякаш някой магиоса и ги върна към живота, към откъслечните сломени от онази младост, която пазят в сърцата си. Невероятно! Това е най-точната дума дори най-безнадежните случаи, които напълно бе отписала. Наричаше ги разплетените кошници. Буквално разцъфваха пред очите й. Симфоничният стан дирижира настроението на множеството като елегантен дервиш. Видът му непрестанно и навява асоциации като изтънчен, маниерен, стилен, градски, побъркан, секси, грациозен, думи, които нямат нищо общо помежду си, освен в съчетанието си от този необикновен човек. И този фокус с плочите, как го прави? Ребека машинално тактува с крак и се поклаща в ритъма на танца. Сама подхваща бигин звезда, когато зазвучава едноименното парче на артишо звезда звезда. Сетивата и сякаш си изострят и подбраната с много любов музика, образите на всички тези беловласи, синьокоси, улисели танцори, които се плъзгат по дансинга в ритъма на джайва. Али Суедърс направо грее в прегръдките не на друг, а на вечно недоволния Торвал Торвалцън. Айда Майерхов и Том Том Бучер се въртят във вихрен танц с инвалидни колички. И стремителният ритъм, който подчинява всички на изкусителния меден глас на кларнета на Арти Шо, по силата на някаква магия всички тези впечатления внезапно се сливат в приказно видение на земната красота, което трогва младата жена до сълзи. Усмихва се, размахва ръце над главата си. Завърта се и в миг се озовава в умелата прегръдка на брата близнак на Том Том. 86-годишния Харми Бучер пенсионирания учител по география от стая номер Р. 17, когато преди бе смятала за малко скован, без да обели нито дума, Хърми грациозно я съпровожда с майсторски фокстрот към центъра на дансинга. Звезда ритмичен местен танц от Мартиника. Започни бигина, текст и музика Коул Портер е хитът, с който се прочува Арти Шо. Бележка на преводача. Звезда-звезда Арти Шо. Р. 1910 година в Нью Йорк. Един от най-известните кларнетисти от ерата на биг бендите, основател на пет оркестъра, с един от които пее били холидей, през 1954 година. Шо престава да свири и започва да пише книги и да изнася лекции по литература, изкуство и развитието на така наречения. Ера на биг бендите. Бележка на преводача. Срамота е такова красиво момиче да танцува само. Харми, готова съм да ви последвам на края на света. Нека се доближим до естрадата. Искам да огледам по-внимателно този спец с фамозния костюм. Казват, че бил сляп като картица, но не ми се вярва. Без да се отклонява от устремния ритъм на Артишо нито за миг, той уверено придържа своята дама през кръста и плавно я отвежда до сами музикалния пулт. В този миг симфоничния изважда поредната плоча и извършва магическия фокус с въртенето в очакване да отзвучи последния такт на бигийна. Ребека е готова да се закълне, че Стан, Хери, не само долавя присъствието й, но дори и на мига, само че това е съвършено невъзможно, нали? Симфоничния ловко пъхва артишо в обложката и обявява следващия номер. Новата плоча вече е под игличката. Май вече се поразкършихме, следователно е време за Уди Хърман звезда и див корен. Посвещавам това парче на всички вас, хубавици, особено на дамата Скаликс. Звезда Уди Хърман. 1913-1987, кларнетист, алтеаксофонист, създател на световно известен оркестър, който реформира през 1947 година и въвежда силна група саксофонисти, в последствие прочути като четиримата братя, сред които е и Стан Гец. Бележка на преводача. Ребека се смее. Хайде пък сега. Джазменът усети парфюма и, и дори го разпозна. Необезпокояван от сласното темпо на парчето, Хърми Бучер отстъпва, леко отласва Ребека и я завърта. На следващия такт я олавя в прегръдките си и я повежда към отсрещния край на пулта, където Али Суедърс и Торвалд Торвалдсън унесено съзерцават стан. Тайнствената дама сигурно сте вие, обажда се Хърми, защото парфюмът ви си струва човек да му посвети такава прекрасна песен. Къде се научихте да танцувате така хубаво? Пита Ребека. С брат ми сме градски момчета. Усъвършенствахме се на джубокса фалуец. Фардан. Младата дама знае това заведение. Намира се на главната улица във въпросното градче. Но едновремешното кафене вече е ресторант, а джубуксът изчезна горе-долу, по времето, когато Джони Матис, звезда изпадна от класациите. Ако ви трябва добър танцор, търсете градско момче. Вземете Том Том, например. Винаги е бил най-вещият танцор в околията. И в инвалидна количка да го вържете, ритъмът просто е в кръвта му. Звезда Джони Матис, Р. 1935 г. е известен певец на романтични балади. Издаденият през 1958 г. албум Greatest Hits поставя началото на модата да се издават колекции от хитове. Албумът остава в класацията на топ албуми на списание Billboard в продължение на 490 седмици, близо 10 години. Бележка на преводача, господин Стан Юху, склонила глава, Алис Уедърс е свила длани на фуния и се опитва да привлече вниманието му. Изпълнявате ли желание? Аз бях пръв. Кранта такава. Срязва я равен дрезгав глас, който сякаш излиза от стържещи воденични камъни. При тази безогледна грубиянщина ребека се заковава на място. Партньорът я настъпва, но отдръпва кракта и ловко, сякаш вместо да й причини болка. Ласкаво я е целунал с обувка. Заплашително извисявайки се над Алис. Чарлз Бърнсейт мята кръвнишки поглед на Торвал Торвалдсън, който отстъпва назад и леко дръпва дамата си за ръката. Разбира се, мила моя, привежда се Стан, кажете ми как се казвате и името на песента, която желаете да чуете. Аз съм Алис Уедърс и искам. Бях пръв, настоява Бърни. Ребека се споглежда с Хърми, който кисело клати глава. Градско чедо или не, той е не по-малко стреснат от Торвалдсън. Лунен блясък, ако обичате на Бени Гудман звезда. Звезда Бени Гудман, 1909-1986, кралят на Суинга. Считан за най-добрият джаз кларнетист, създател на триото на Бени Гудман, в последствие преобразуван в квартета на Бени Гудман. Мнозина считат, че Суингът се появява на 16 януари 1938 година, когато оркестърът на Гудман изнася концерт в Карнеги Хол, Нью Йорк с участието на гостуващи солисти от оркестрите на Дюк, Елингтън и Каунт Бейси. Кариерата на Гудман бележи поврат в американската популярна музика. Бележка на преводача. Мой ред е нищожество такова. Искам онова парче на Уди Хърман, кошмарът на Лейди Магалон. Това се казва хубава музика. Хърми скланя глава на тухото на Ребека. Този никой не го обича, но винаги постига своето. Този път не е познал. Господин Бърнсейт, искам да симфоничният стан и прави знак да мълчи. Извръща лице към собственика на този рядко неприятен глас. Съжалявам, господине. Песента се казва Сънят на Лейди Магоон. Доста пъргаво парче, но не мога да изпълня желанието ви, защото не нося плочета. Добре, братче, дай тогава не мога да започна на Бани Бариган звезда. Звезда Бани Бариган, 1908-1942, един от най-добрите джестромпетисти, известен като чудотворецът на Суинга свири с братята Дорси, сестрите Бозуел, а през 1935 г. участва само няколко месеца в оркестъра на Бени Гудман, но се смята, че именно тогава е поставено началото на ерата на Суинга. Бележка на преводача. О, направо го обожавам! възкликва Алис. Поснете, не мога да започна. На вашите услуги, отвръща Стан с обичайния глас на Хенри Лейден. Този път не си дава труд да извършва сложни подскоци и да прави фокуси изважда някаква плоча от първия кашон и я поставя на грамофона. Странно клюмал пристъпва към микрофона и обявява. Цял свят обиколих се самолет и борих се в Испания. Не мога да започна. Посвещава се на великолепната Али с синята рокля и на нощния скиталец. Какво се кривиш като маймуна? Съска Музиката започва. Ребека потупва хърми по ръката и застава до Чарлз Бърнсейт, към когото от край времето е известна погнуса но тъй като сам стана център на вниманието, тя възмутено дава воля на отвращението си. Господин Бърнсейт, искам да се извините на Алис и на нашия гост. Вие сте груб, безогледен нахалник, затова след като поднесете извиненията си, ще се приберете в стаята си, където ви е мястото. Думите й не произвеждат никакъв ефект. Бърни отново е отпуснал рамене. На физиономията му се мъдри широка, олигавена усмивка, а погледът му безцелно се рее в нищото. Изглежда така, сякаш разсъдъкът му се е изпарил напълно. Не помни своето име, камо ли това на Бани Бериган. Али Суедърс се отдалечава с танцова стъпка, а симфоничният стан се оттегля от розовата светлина на прожектора в далечния край на подиума и сякаш потъва в дълбок размисъл. Възрастните двойки се поклащат на дансинга. Хърми Бучер прави знаци на Ребека и я гледа въпросително. Съжалявам за случилото се, обръща се младата жена към стан, Хенри. Няма защо да се извинявате, отвръща Хенри. Това беше любимото парче на жена ми. Напоследък непрестанно мисля за нея. Молбата им ме завари малко неподготвен. Прокарва длан по пригладените си коси. Изправя рамене и пред очите й се преобразява в предишната си роля. Ребека решава да го остави на мира. Всъщност ти се иска за малко да остави всички на мира. С жест дава на Харми да разбере, че много съжалява, но има неотложна работа, и си пробива път през тълпата към изхода. Дъртият Бърни някак е съумял да я изпревари и с провесен нос се тътри към Маргаритка. Господин Бърнасайт, постъпката ви може и да заблуди останалите, но не и мен. Старецът се извръща поетапно, като започва от стъпалото, после измества коляното, схванатия кръст, другото стъпало и най-сетне скелетоподобния торс. Безжизнено клюмнал на върлинестия врат, плешивият му череп, осеян с петна, лъсва в цялата си грозота. Дългият нос стърчи като деформиран корабен рул. Старецът повдига глава с все същата, изнервеща бавност, разкривайки мътен поглед и провисна учене. Сгърчва мъртвешките си устни, а вгаснещите очи припламва неприкрита злоба. Ребека изтръпва и се отдръпва. Устните на Бърни се разтягат в ужасяваща гримаса. Идва и да избяга, но гневът от унижението, което това противно нищожество я принуди да изтърпи, и дава сили да отстоява позициите си. Лейди Магалон сънувала ужасен, ужасен кошмар, информира я Бърни унесено, сякаш бълнува. И Лейди Софи сънува кошмар, само че нейният беше още по-гаден. Кикоти се! Кралят беше в своята кантора и броеше малките сладури. Това се присъни на Софи нощес. Надава пронизителен кикот и изрича някакво име, нещо като господин Мушхам. Премлясва, разкривайки разкривените си жълти зъби, и в миг изпитото му лице, като че се преобразява. В очите му блесва разсъдък, чертите на лицето му мигновено се изострят. Познавате ли господин Мушхам? Господин Мушхам и неговия малък приятел Горк. Знаете ли какво стана в Чикаго? Господин Бърнсейт, моментално престанете. Ами знаете ли вие за Фриц Харман, дойде, беже толкова прекрасен човек. Вигаха му, витаха му вамбир, вамбир, гановерски вамбир. Да, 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 да. На взичги, взичги до един се бризънзват взе кошмари и взе кошмари ха ха хо хо Престанете да си кълчите езика. Да не мислите, че ще се хвана. В очите на Бърни отново приплава унищожителна злоба, която мигновено угасва. Навлажнява устни и заключва. Забуди зе Бърн Бърн. Както и да е, вечерята ще е в 7, ако желаете. Защо не идете да си полегнете? Бърни я стрелва с заканителен, злобен поглед и тропва с крак, поставяйки началото на отекчителния процес на обръщането. Запиши си, ако искаш. Фриц Харман. От Хановер. Думите му са придружени с тряскаща многозначителна усмивка. Като дойде кралят, може да потанцуваме. Не, благодаря. От си врътва вратва се и се отдалечава от дъртия ужас. Високите и токчета отчетливо чаткат по коридора. Има неприятното усещане, че онзи я следи с поглед. Звезда, звезда, звезда. Изисканата дамска чантичка я очаква на бюрото в малкия вестибюл без прозорци пред кабинета на веселяка. Преди да влезе при него, откъсва лист Хартия, драсва Фриц Харман. Хановер и пъхвалището в централното отделение на чантата си. Дали означава нещо? Сигурно не, но от друга страна? Кой знае. Умира от яд, че позволи на Бърни да я сплаши. Ако и се отвори възможност да използва тази дреболия срещу него, ще направи всичко възможно да го изхвърлят от Макстанс. Дребен, ти ли си? Провиква се Веселяка. Не. Лейди Магалон с налудничевите кошмари. Наперено влиза в кабинета и заварва директора да брои с огромно задоволство волните пожертвования от потомството на клиентелата. Моята малка Беки Май е недоволна от живота. Какво стана, да не би на танците някое зомби да ти е смазало крака? Не ме наричай Беки. Хайде, хайде, не бъди толкова кисела. Не можеш да си представиш какво богатство и скрънка от досадните роднини твоето приятелче с медното гласче. 126 бинки. Чиста печалба. Чакай, чакай, я ми разкажи какво стана. Чарлз Бърнсейт ми надрънка куп гадости. На тоя мястото му е в лудницата. Ти шегуваш ли се? Дартакът ми носи паричната равностойност на теглото си в злато. Винаги ще има място в сърцето ми. Веселяка се ухилва и заравя шепи в банкнотите. А имаш ли място в сърцето ми, сладурче? Винаги ще ти се намери и място в Макстанс. Ребека си припомня думите на Бърни. Кралят беше в своята кантора и броеше малките сладури. И се чувствал Марсена. Ако шефът и не си беше лепнал тая провиснала, кретенски охилена физиономия, със сигурност нямаше да й напомня толкова за любимия си дъртак. На взичги, взичги до един, се бризънзват взе кожмари и взе кожмари, ха-ха-хо-хо, -хо. не лошо описание на френч ландинг, и стръпнал от ужас в хватката на рибаря. Направо да не повярва човек, че Бърни ще се заинтересува от убийствата повече от Веселяка. Шефът въобще не говореше на тази тема, с изключение на онзи единствен случай, когато се оплака, че докато Дейл Гилбъртсън не благоволи да си поразмърда дебелия задник, не може да лъже, че отива за риба. Ама че гадост А, глава 8, два разговора по телефона и друга, лична причина, която Джак всячески се мъчи да отрече, го изтръгват от сигурността на къщата му в Нороивали в която се чувства като в пашкул и го карат да потегли с колата си към полицейски участък на Френч Ландинг, намиращ се на Съмнър Стрит. Пръв му се обади Хенри, който каза, че се е възползвал от почивката на симфоничния стан да позвани от столовата на Макстанс, понеже не можел повече да мълчи. Сигурен бил, че днес на улицата пред пансиона явно е било отвлечено дете. Много съжалява, но каквито и да са причините, Джак да се държи на страна от разследването. Впрочем, той дори не си е направил труда да ги изтъкне. От сега нататък не въжат. Рибаря взима вече четвърта жертва. Нали, Джак, не си прави иллюзии, че Арма Френо в най-скоро време ще потропа на вратата на дома си. Цели четири деца. Не, каза Хенри. Не съм го чул по радиото. Случило се е тази сутрин. Научих го от чистача в пансиона. Видяла е как разтревожен полицай прибира в багажника на патрулната кола детски велосипед, изоставен на улицата. Добре да е настоя. Може да не го знам със сигурност, но съм сигурен. До довечера Дейл ще идентифицира изчезналото хлапе и утре името му ще е на първа страница във вестника. Тогава гражданите на окръга наистина ще изгубят търпение. Толкова ли не разбираш? На хората им е достатъчно да знаят, че участваш в разследването. Това много ще ги успокои. Вече не можеш да се радваш на лукса да си пенсиониран джак. Трябва да се включиш. Джак му отвърна, че си вади прибързани заключения и ще обсъдят въпроса после. 45 минути по-късно позвани Дейл Гилбъртсън с новината, че в неизяснен момент тази сутрин на улицата пред пансиона Макстънс е изчезнало момче на име Тайлър Маршал, чийто баща, Фред Маршал, се намирал в участъка и настоявал да разговаря с Джак Сойер. Фред бил страхотен човек, мъж на място, с семейство, солиден гражданин и дори приятел на Дейл, но вече бил на ръба на истерията. Освен това, Джуди. Съпругата му напоследък явно е страдала от някакви психически проблеми, тъй като случилото се я довело до пълен срив. Говорела несвързано, наранила се, обърнала къщата с главата надолу. Познавам Джуди, тъй да се каже, обясняваше полицейският началник. Прекрасна жена, наистина прекрасна жена. Такава една дребничка, а толкова смела и здраво стъпила на земята, наистина невероятна личност, ще кажеш, че никога не изпуска нещата от контрол. Но явно е знаела или, кой знае, предчувствала е изчезването на сина си още преди да се намери колелото. Късно след обед състоянието и така се влушило, че Фред повикал доктор Скарда и я откарали в окръжната лютеранска болница в Ардън, където от пръв поглед я тикнали в отделение Д, т.е. в психиатрията. Представяш си в какво състояние е Фред. Настоява да говори с теб. Каза ми, Нямам вяра в теб, тъй да, ако ти не дойдеш. Продължи Дейл. Фред Маршал ще пристигне у вас. Ето какво ще стане. Не мога да го спра, а и нямам намерение да го арестувам, за да не би случайно да те обезпокои. На всичкото отгоре и ние имаме нужда от теб, Джак. Добре, добре знам, че нищо не обещаваш, но ти е ясно как трябва да постъпиш, нали? Дали сами по себе си тези разговори бяха достатъчни да го накарат да се качи на пикапа и да отпраши за града? Най-вероятно да, мисли си Джак, като по този начин напълно омалуважава влиянието на третия фактор, тайният фактор, който се опитва да забрави. Той бива лишен от смисъл и отхвърлен с простото обяснение, че всичко е било от нерви, нелеп пристъп вследствие на натрупаното напрежение, което пък е напълно нормално при подобни обстоятелства. Подобно нещо може да се случи на всеки. Искаше му се да се махне от къщи, какво толкова. Никой не може да го обвини в бягство. В момента дори пътува към онова, от което най-много иска да избяга. Мъртвото течение под престъпленията на рибаря. Този Фред Маршал, приятелят на Дейл и бащата на изчезналото момченце, искал да говори с него. Чудесно, нека говори. Ако половин часов разговор с пенсиониран детектив ще му помогне да разреши проблемите си, пенсионираният детектив е готов да му отдели това време. Всичко останало е чисто и просто лично. Съзнанието на Джак е затормозено от разни сънища наяве и яйца от червено шийки, но това си е негова работа. Може да изчака развитието на събитията, да надхитри проблема, да потърси някакво решение. Разумните хора не приемат подобни глупости на сериозно. Те са като лятна буря, минават и заминават. В този миг светофарът дава на зелено и като се спусна по инерция по наклонената улица пътюм регистрирайки с обиграния поглед на полицай мотоциклетите на паркинга на Бар Сант, Джак се улавя, че постепенно започва да приема нормално днешните неприятности. Не намира нищо необичайно във факта, че не можеше. По-точно, не искаше да отвори вратата на хладилника, защото опарили се веднъж, човек става много предпазлив. Една от кружките в дневната изгоря и като се опита да отвори чекмеджето, в което държеше резервните, то заяде. Всъщност не успя да отвори нито един шкаф, чекмедже или дрешник в къщата, което му попречи да си приготви чаша чай, да се преоблече или да обядва. Остана му само възможността апатично да прелиства книги и да зяпа телевизия. Подозираше, че в почтенската котия се крие цяла планина сини яйчица. Затова отложи прибирането на почтата за следващия ден. И без друго получават само сметки, списания и рекламни листовки. Не бива да драматизирам, спокойно можех да отворя всички врати, чекмеджета и бюфети, но аз просто не исках. Не съм се страхувал, че от хладилника или от килера ще се изсипе цял водопад от сини яйца, просто не ми се искаше да се натъкна на поредното от тези отвратителни неща. Покажете ми психиатър, който би окачествил подобно поведение като невротично, и аз ще ви покажа пълен лайк, който не разбира нищо от психология. Ветераните в отдела се повтаряха, че като разследваш убийства, рано или късно ти се разхлопва дъската. Така де. Нали именно по тази причина се пенсионирах. Какво трябваше да направя? Да остана в полицията докато взема да се гръмнали. Ти си умен мъж, Хенри Лейден, и аз много те обичам, но някои работи просто не ги чаткаш. Добре де, нали все пак отива на Съмнър Стрийт. Напоследък всички го притискат да направи нещо. Ето, сега ще направи. Ще поздрави Дейл ще се отбие при момчетата и ще седне да поговори с този Фред Маршал. Солиден гражданин с си изчезнал син, заливайки го с обичайната помия. Правим всичко, което е по силите ни дрън-дрън. Конкретното разследване се провежда в тясно сътрудничество с ФБР, а както е известно, те са най-добрите в света и подобните пути и все в този дух. Най-многото, което може да направи, е да приглади на стръхналата козинка на Фред Маршал, както когато искаш да успокоиш пострадало коте. Миряса ли Фред, С това предполагаемият дълг на Джак изцяло плот на външен натиск. Се изчерпва и той спокойно може отново да се отдаде на заслужено усамотение. Ако на Дейл не му изнася да се хвърли в Мисисипи, ако на Хенри не му е по вкуса, ще му откаже да четат Дикенс и ще го измъчва с Лоренс Уелк звезда, Вон Мънро звезда звезда или с нещо също така гадно. Например, Диксиленд, изпълняван от Некадърници. Преди години му бяха подарили компакт диск с заглавия Фец, Манасас и All Stars в ритъма на Стомпа. Като послуша Фец, Манасас 30 секунди. На колене ще моли за милост. Звезда Лоренс Уелк, 1903-1992. Акордеонист, основател на един от най-популярните сред средната ръка американци танцовални оркестри, който съществува и до днес. Бележка на преводача. Звезда-звезда Вон Маро, 1912-1973, тромпетист, в последствие основава оркестър и започва да пее, притежавал е много характерен глас, описван като гласа на косматите гърди, стари кожени сливици и мускулестия глас. Бележка на преводача. Този образ вдъхва на Джак достатъчно увереност, за да си докаже извън всякакво съмнение, че невъзможността да отвори вратите и шкафовете се дължи на моментно нежелание, не на фобия но макар вниманието му да е съсредоточено другаде, през целия път го измъчва усещането, че пепелникът под таблото го дразни и му се подиграва. Малкият панел сякаш е обгърнат от аура на прикрита ненавист и злокобна многозначителност. Страхува ли се, че вътре се спотайва синьо яйчице? Естествено, че не. Вътрешността на пепелника представлява черна пластмасова отливка и е пълна само с въздух. Значи спокойно може да го извади. Зад стъклата се мяркат първите сгради в покрайнините на Френч Ландинг. Скоро ще подмине мястото, където по-рано тази сутрин Хенри спря диска на Дърти Спърм и в копето се възцари благословена тишина. Спокойно може да отвори пепелника. Подхваща го отдолу и дърпа фасолска работа. Протяга ръка, но в последния миг я отдръпва. По челото му се стичат капки пот, които се събират във веждите. Какво толкова? окоръжава се гласно. Да не би да срещаш затруднения. Джаки. Отново протяга ръка към пепелника. Изведнъж си дава сметка, че въобще не внимава къде, кара, вдига глава и отпуска педала за гъста. Не спира само от упорство. Това е просто един пепелник за Бога. Пак поглежда шосето. Изпълна с решителност като медицинска сестра, която трябва да отлепи пластир от гъсто окосмения корем на пациент, издърпва пластмасовото приспособление. Запалката, която неволно е разместил при сутрешното излизане, отхвърчава на 10 см, преобразявайки се пред ужасения му поглед в сребристо черно яйце. Рязко извива волана, излиза от очертанията на шосето и се носи по буренясалия банкет право към най-близкия телеграфен стълб. Запалката се приземява в пепелника с силно металическо дранчене, което никоя яйце на земното кълбо не е в състояние да произведе. Стълбът танцува пред стъклото и застрашително го изпълва. Джак набива спирачки, колата се заковава на място, дълго след това запалката тихо потропва в пепелника. Ако не беше намалил скоростта, преди да го извади, щеше да се забие право в стълба, от който в момента го дели точно един метър. Избърсва пота от лицето си и вдига запалката. Да му се не види. Поставя приспособлението на мястото му и изтощен се отпуска на седалката. Не случайно казват, че тютюно пушенето е смъртоносно. Шегата е твърде плоска, за да го развесели. В продължение на няколко секунди неподвижно съзерцава нарядко преминаващите автомобили по лайол Роуд. Когато пулсът му се нормализира, си напомня, че все пак се умя да извади пепелника. Звезда, звезда, звезда Том лън с рошевите руси кадрици и явно е подготвен за посещението му, защото щом Джак влиза в участъка, подминавайки трите велосипеда на входа. Младият полицай скача от мястото си и се втурва да го посрещне, като шепнешком обяснява, че Дейл и Фред Маршал го чакат в кабинета на началника. Ей, сега ще го заведе при тях. Несъмнено много ще му се зарадват. Самият аз много се радвам, лейтенант Сойер, добавя Лънт. За Бога не мога да крия. Мисля, че в момента много се нуждаем от вас. Можеш да ме наричаш Джак. Вече не съм лейтенант. Дори не съм полицай, Двамата се запознаха по време на разследването на случая Киндерлинг и още тогава Джак бе приятно впечатлен от Лънд, който не жалеше време и усилия. Обожаваше работата си, униформата и значката, уважаваше шефа си и бе изпълнен с истинско преклонение пред лос анджелеския детектив, поради което часове наред безпрекословно дежуреше на телефона, обикаляше държавните регистри и не слизаше от колата, докато по няколко пъти проверяваше противоречивите данни за конфликта между един уисконсински застрахователен агент и две момичета от Сансет Стрип. През цялото време младежкият му ентусиазъм не секваше. Напомняше на защитник от гимназиалния отбор, участващ в първия си матч. Сега изглежда променен. Под очите му има тъмни сенки, лицето му е изпито, скулите изпъкват. Но бесънието и умората не са единствената причина за състоянието му погледът му издава безпомощното изумление на човек, преживял шок. Рибаря е откраднал голяма част от младостта на Том. Ще видя какво мога да направя, отвръща Джак, чувствайки се неловко, че дава на празни надежди. Каквото и да направите, все ще ни е от полза. Това е прекалено, прекалено сервилно, докато Лънд го води към кабинета, Джак си казва, аз да не съм месия. Мисълта го кара да изпита чувство на вина. Том почуква, отваря вратата, Обявява пристигането на посетителя и след като го въвежда в стаята, изчезва като призрак, незабелязан от двамата мъже, които стават да посрещнат новодошлия и се взират в него. Единият с видима благодарност, другият с огромна признателност, примесена с неприкрита надежда, които карат Джак да се почувства още по-неловко. Дейл промърморва нещо, за да представи посетителя, а Фред Маршал бърза да подхване. Много ви благодаря, че се съгласихте да дойдете толкова съм ви задължен. Това е всичко, което съм в състояние да. Протегнатата му ръка штръква като дръжка на помпа. Когато Джак поема дланта му, лицето на Фред се сгърчва от нов прилив на чувства. Буквално се вкопчва в ръката му, едва ли не като животно в плячката си. Стиска я нееднократно. Дори се просълзява. Не мога! Издърпва длан и избърсва сълзите си. Чисто сърдечният му поглед издава болезнена уязвимост. Боже Господи! Толкова се радвам, че сте тук, господин Сойер. А може би трябва да ви наръчам, лейтенант, а? Казвайте ми, Джак. Хайде сега вие двамата разкажете какво се е случило. Дейл му прави знак да заеме свободния стол. Тримата мъже се настаняват и болезнената, но по същество простичка история за Фред, Джуди и Тайлър Маршал започва. Пръв взема думата Фред и обяснява на дълго и на широко. Според неговата версия една храбра и безстрашна жена – любяща съпруга и майка, се огъва под натиска на много и необясними промени и развива загадъчни симптоми, с лека ръка пренебрегнати от нейния наук, глупав и себичен съпруг. Бръщолеви несвързано, изписва с налудничеви излияния цели листове, които после тъпче в устата си и се мъчи да погълне. Предусещала е трагедията и е обезумяла. Звучи абсурдно, но себичният съпруг смята, че това е причината за психическото разстройство. По-точно мисли, че мисли, защото разсъждава по този въпрос още от първия си разговор с Дейл. И макар подобно твърдение да звучи на лудничево, в известен смисъл е логично. Как иначе да си го обясни човек? Мисли, че жена му е започнала да се побърква, защото е предчувствала наближаването на нещастието. Подобни неща сигурно са възможни, кой знае. Ето и пример безстрашната, умствено разстроена жена е знаела, че прекрасното и хубаво момченце е изчезнало още преди глупавият и себичен съпруг, който днес както обикновено е отишъл на работа, да й съобщи за намерения велосипед, което само доказва заключението, до което е стигнал. И така доброто момченце излязло с трите си другарчета, но те се върнали от дома, а полицай намерил на тротуара пред Макстънс само колелото на синчето им и самотната маратонка Рибок. Дани читали! Пита Джак, който също като Фред Маршал започва да смята, че мисли някои доста тревожни неща. Сетне Дейл разказва своята версия на историята, която е значително по-кратка. Момче излиза на разходка с велосипеда си и изчезва, вероятно е отвлечено на улицата пред Макстънс. Това е всичко, което знае, но се надява, че Джак Сойер ще се умее да запълни много от белите полета. Джак Сойер, в когото другите двама настойчиво се взират, не отговаря веднага, тъй като се нуждае от време, за да привикне към трите мисли, които смята, че мисли. Първата не е точно съждение, а по-скоро емоционална реакция, въплъщение на скрита мисъл. Джак установи, че Фред Маршал му е симпатичен още от мига, когато се вкопчи в десницата му и възкликна Боже Господи!, с което предизвика неочакван обрат в сюжета на деня. Фред Маршал е олицетворение на рекламен образ на живота в Малкия град ако негова снимка се постави на билборд, рекламиращ агенция за недвижими имоти във Френч Ландинг, гражданите на Милоки и Чикаго ще се втурнат да купуват къщи в този край. С хубавото си, приветливо лице и стройното телосложение на спортист Маршал излъчва отговорност, почтеност, любезност и добросъседство, скромност и щедрост. И постоянно се обвинява в глупост и себичност, с което буди нарастваща симпатия от Джак. Наред с нея нараства и съчувствието за сполетялото го ужасно нещастие, което на свой ред усилва желанието да му помогне. Дойде в участъка с нагласата да разреши проблема като полицай, но детективските му инстинкти явно са закърнели от неупотреба и в действителност реагира като обикновен съгражданин. Много добре знае, че ченгетата рядко приемат като обикновени граждани хората, впримчени в последствията на едно престъпление, определено не и в началните етапи на разследването. Отношението му към този човек се гради на наблюдението, че Фред Маршал, такъв какъвто е, е неспособен да храни подозрение към никого, с когото е в добри отношения. Второто хрумване е по-присъщо на полицай и докато свиква с третото, което е изцяло плот на все още точните, макар и позакърнели детективски рефлекси, споделя второто гласно. Велосипедите, които видях отвън, са на приятелите на Тай, нали? Някой разпитва ли хлапетата? Боби Дюлък, обяснява Дейл. Отначало и аз говорих с тях, но нищо не научих. Казват, че са били заедно. После Тайлър си тръгнал. Твърдят, че не са видели нищо, което е възможно. Но ти смяташ, че крият нещо. Честен кръст, така е. Но въобще не ми идва на ум, какво би могло да бъде, пък и трябва да ги пуснем да се прибират от дома, преди родителите им да са откачили. Кои са как се казват? Фред Маршал леко свива юмрук, сякаш стиска невидима бейсболна бухалка. Аби Уекслър, Ти Джей Реникър и Рони Мецгър. Тай вече цяло лято се мъкне с тях. Второто изречение съдържа неясен намек за неодобрение. Изглежда не ги намирате подходяща компания за сина ви. Ами и не, отвръща Фред, разкъсван между порива да каже истината и вродения си инстинкт към справедливост. Не и в този смисъл. Аби си пада малко побойник, а другите двама като ли не са особено схватливи. Надявам се, надявах се Тай да разбере, че може да прекарва времето си по-пълноценно с деца, които са повече или по-малко, как да кажа, на неговото ниво. Именно. Проблемът е в това, че синът ми е малко дребен за възрастта си. А Аби Уекслер е, Хеме. Доста едър и висок за възрастта си. Чудесна предпоставка да стане побойник. Да не искате да кажете, че познавате Аби Уекслер. Не, но го видях тази сутрин. Беше с другите две момчета и сина ви. Дейл подскача на стола а Фред Маршал изпуска невидима. Табухалка. Кога беше това? Къде? Един през друг питат двамата. На Чей Стрит, в приблизително в 8 и 10. Бях тръгнал да посрещна Хенри Лейдън и да го закарам от тях. На излизане от града момчетата изкочиха с велосипедите точно пред колата ми. Видях си на ви добре, господин Маршал. Изглежда страхотно хлапе. В око корените очи на Фред, Маршал се заражда някаква надежда, някакво обещание, а Дейл се отпуска. Е, това до голяма степен се покрива с техните твърдения. Сигурно е станало тъкмо преди Тайлър да си тръгне. Ако наистина си е тръгнал, или те са го изоставили, допълва бащата. Те карат по-бързо и понякога, как да кажа, се опитват да го дразнят. Избързват напред и го изоставят, уточнява Джак. Фред маршал мрачно кима, което издава, че е наясно с униженията, които малкият споделя със своята и отзивчив баща. Джак си припомня пъпчивото враждебно лице на Бил Екслър, размахал среден пръст и си задава въпроса. Дали и как хлапакът се опитва да се защити? Дейл спомена, че усетил нещо фалшиво в твърденията им. Но защо им е да лъжат? Каквито и да са причините, автор на лъжата несъмнено е Бил Уекслър. Другите двама изпълняват заповеди. За момента решава да остави на страна третото хрумване. Искам да говоря с момчетата, преди да ги освободите. Къде са те? в помещението за разпит на горния етаж. Дейл сочи тавана. Том ще те заведе. С сивите си стени, напомнящи на военен кораб, сивата метална маса и тесния като бойница на замък Прозорец, стаята за разпит сякаш е нарочно създадена да изкопчва признания, като нагнетява у разпитваните отекчения и отчаяние. Когато Томланд въвежда Джак при четиримата и настоящи обитатели, от пръв поглед личи, че оловната атмосфера е оказала върху тях потискащото си въздействие. Боби Дюлък се обръща, престава да барабани с молива по масата и казва Охо, -о, ура за Холивуд! Дейл спомена, че ще идвате. Всеобщото униние е помрачило дори неговия блясък. Искате ли да разпитате тези хулигани, лейтенант Сойер? След малко, две от хлапетата, седнали на срещуположния край на масата, проследяват движенията на Джак – сякаш се страхуват, че ей сега ще ги тикне в ареста. Думите разпитате и лейтенант се им подействали като леден канадски вятър. А Бил Екслър се опитва да мине за голям смелчага и измерва Джак с присвити очи, а момчето до него. Рони Мезгър се гърчи на стола, забелила очи като палачинки. Третият хлапак, Джей Реникър, е скръстил ръце на масата и сякаш спи. Събудете го, нарежда Джак. Искам всички да ме чуят. Няма какво да им каже, Целта е да привлече вниманието им. Вече е убеден, че Дейл е прав. Може би не лъжат, но със сигурност крият нещо. Поради това, внезапната му поява в царящото сънно униние ги е стреснала. Ако той трябваше да ги разпитва, щеше да ги раздели и да разговаря с тях по-отделно, но при това положение се налага да поправи грешката на Боби Дюлък, което означава да въздейства на тримата едновременно, а също и да възбуди страха им. Няма да ги тероризира, иска само да им се поръстоптят сърцата, след което може да ги раздели. Вече си личи кой е най-слабият и най-гузният. Джак не изпитва никакви огризения да изрича лъжи, за да получи необходимата информация. Рони Мецгър разтърсва Ти Джей за рамото и казва «Събуди се, бе патунгер, тапунгер». Спящият неволно изтенва, вдига глава и понечва да се протегне. Погледът му попада върху Джак, малкият преглъща, примигва и моментално изпъва гръб. «Добре дошъл!» Приветства го Джак. Искам да се представя и да обясня защо съм тук. Казвам се Джак Сойер и съм лейтенант в отдел убийства на Лос-Анджелеската дирекция на полицията. Притежавам отлична характеристика и цяла стая, пълна с грамоти и медали. Когато преследвам някой престъпник, обикновено го залавям. Преди три години бях тук във връзка с едно разследване. Две седмици по-късно заведох в Лос-Анджелес един човек на име Торнбърг Киндерлинг, окован в белезници тъй като познавам този край и местните правозащитни органи. Лос-Анджелеската дирекция на полицията ми възложи да съдействам на силите на реда при разследването на престъпленията на рибаря. Плъзва поглед към Боби Дюлък, за да се увери, че той не се кикоти на тези глупости. Но младежът се взира пред себе си с каменно изражение. Вашият приятел Тайлър Маршал е бил с вас преди изчезването си тази сутрин. Рибаря ли го е отвлякал? Колкото и да ми е неприятно, мисля, че отговорът е положителен. Може би ще успеем да го върнем на родителите му, а може и да не успеем. Но ако искаме да хвана рибаря, трябва да ми разкажете точно какво се е случило от игла до конец. Трябва да сте напълно откровени с мен, защото ако излъжете или запазите нещо в тайна, ще бъдете обвинени във възпрепятстване на правосъдието. Възпрепятстването на правосъдието е изключително тежко престъпление. Полицай Дюлък, каква е минималната присъда за подобно престъпление в щата Уисконсин? Пет години почти съм сигурен. Аби Екслър прехапва устни, Рони Мецгър отмества поглед и се мръщи. А Ти Джей Реникър с безразличие съзърцава тесния прозорец. Джак се настанява до Боби Дюлък. По една случайност аз бях водачът на пикапа, на когото един от вас тази сутрин показа среден пръст. Не бих казал, че повторната ни среща ме изпълва с особено въодушевление. Две глави моментално се извръщат към Аби, който ожесточено присвива очи, опитвайки се да разреши нововъзникналия проблем. Не е вярно, заявява, очевидно избирайки пътя на пълното отрицание. Може да ви се е сторило така, но не е вярно. Още не сме започнали да говорим за Тайлър Маршал, а ти вече лъжиш. Ще ти дам още един шанс. Кажи ми истината. Аби се усмихва престорено. Аз не показвам среден пръст на хора, които дори не познавам. Стани, той се озърта, но приятелите му нямат сили да го погледнат в очите отмества стола си и колебливо се изправя. Сержант Дюлък, изведете това момче и го затворете в ареста. Боби изпълнява ролята си безпогрешно. Надига се от стола, приковава поглед върху Аби и бавно и застрашително се приближава към него. Напомня на пантера, която безшумно дебне жертвата си. Хлапакът отскача назад и протяга ръка, опитвайки се да го спре. Не, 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 взимам си думите назад. Наистина бях аз. Вече е късно, Отсича Джак. Боби сграбчва хлапака за лакатия и понечва да го повлече към вратата. Плувнал в пот и зачервен до да уши, аби опорито не помръдва, но полицаят го дръпва по-силно и малкият се превива на две. Полита напред започва да хленчи и да рони сълзи. Боби дюлък отваря вратата и го измъква в студения коридор на втория етаж. Разнася се оплашен вопъл, ненадейно прекъснат от хлопването на вратата. Лицата на другите момчета са придобили цвета на бита сметана. Двамата очевидно са изгубили способността да се движат. Не се тревожете за него. Успокоява ги Джак. Нищо лошо няма да му се случи. След 15 на минути и тримата ще можете да си вървите от дома. Не виждам смисъл да разговарям с човек, който лъжи от самото начало. Запомнете от мен, дори най-некадърните ченгета усещат кога ги лъжат, а аз съм велик полицай. Ето какво ще направим сега. Ще си поговорим за случилото тази сутрин, за Тайлър, за това как сте се разделили с него, на кое място, къде сте отишли след това, кого сте видели. Такива неща. Обляга се назад и разперва длани на масата. Хайде, разкажете ми всичко от игла до конец. Момчетата се споглеждат. Ти Джей пъхва показалец в устата си и започва да изтезава нокът си. А ви показа среден пръст. Започва Рони. Нима! И какво стана после? Е, тай каза, че си тръгва. Тай каза, че си тръгва напевно пригласи Ти Джей. Къде точно се намирахте в този момент? Е, пред Шмидт с Поморием. Емпорием. поправя го Ти Джей. Не е Поморием, а е Емпориям, тъпунгер такъв. И, и тай каза. Рони извръща поглед към Ти Джей. Тай каза, че си тръгва. На къде тръгна? На изток или на запад? Момчетата безмълвно се споглеждат. Сякаш въпросът е зададен на Патагонски. Към реката или в обратната посока? отново се споглеждат. Въпросът е зададен на чист английски език, но правилен отговор не съществува. Не знам, най-сетна от Рон Варони. Ти, Джей, ти знаеш ли? Хлапакът клати глава. Точно така. Ето това е честен отговор. Не знаете, защото не сте видели как си тръгва, нали? Пък и всъщност не е казал, че си тръгва. Баз държа, че това е измислица на Аби. Ти, Джей, неспокойно се върти на стола, а Рон изяпа Джак с нескрито удивление този тип е самият Шерлок Холмс. Нали помните, че ви подминах с пикапа? Кимът Фунисон. Тайлър не беше с вас. Кимът. Вече си бяхте тръгнали от Олсорц, Емпориам и карахте на изток по Чей Стрит, т.е. отдалечавахте се от реката. Видях ви в страничното огледало. Аби въртеше педалите много бързо. Вие двамата криво-ляво се умявахте да поддържате неговото темпо. Но Тайлър е по-дребен и изостана. Зная, че не си е тръгнал по своя воля. Просто не е могъл да ви настигне. И е останал много, много назад и Бираря е дошъл и го е отвлякал. Плачевно нарежда Рони Мецгър и избухва в сълзи. Джак се привежда над масата. Видяхте ли как стана това? Ти или той? Не е, хлипа Рони. Ти Джей колебливо клати глава. Не сте видели да спира кола, някой да заговаря тай, или той да влиза в някой магазин или нещо подобно. Едно през друго момчетата издават нечленоразделни звуци, означаващи, че нищо не са видели. Кога разбрахте, че го няма? Ти Джей понечва да каже нещо, но затваря уста. Рони отговаря на въпроса. Като пихме слърпи. Сбърчил чело от напрежение, Ти Джей кима в знак на съгласие. С помощта на още два въпроса става ясно, че открили отсъствието на Тайлър, докато се наслаждавали на студените напитки в 7 От Откъдето си купили и карти за Маджик, следователно едва няколко минути по-късно, Аби каза, че тай ще ни купи още карти. Услужливо уточнява Рони. Наближава дългоочакваният миг. Джак знае, че онова, което крият, каквото и да е то, се разиграло малко след като са излезли от Севан и и са открили, че Тайлър още го няма. При това в заблудата е замесен само Ти Джей. Буквално е кървава пот за разлика от другарчето си, което видимо се успокои при спомена за фрапето и картите. Остава да им зададе един последен въпрос. Значи я би е искал да намери Тайлър. Заедно ли тръгнахте да го търсите, или той изпрати само един от вас? А, изненадва се Рони. Брадичката на Тиджей увисва и той кръстосва ръце над главата си, сякаш да се предпази от удар. Тайлър си тръгна. Настоява Рони. Не сме го търсили, отидохме в парка. Да разменяме карти. Аха, Рони, благодаря ти. Беше много отзивчив. Искам да изчакаш навън при Аби и сержант Дюлък, докато си поговоря с Тиджей. Ще ни отнеме най-много 5 минути. Значи мога да си ходя. Джак кимва и Рони колебливо се надига от стола. Като стига до вратата, Ти Джей изхлипва. В следващия миг остава насаме с лейтенанта. Плътно се долепва до облегалката на стола, сякаш му се иска да се смали, вперил в Джак окръглените си блеснали очи. Ти Джей, няма от какво да се страхуваш, давам ти честната си дума. Насаме с хлапака, който се преструваше на задрямал на масата, и по този начин се издаде от самото начало, Джак Сойер се заема най-напред да му опрости греховете. Знае тайната му, но тя не е съществена и е напълно безполезна. Каквото и да ми кажеш, няма да те арестувам. Обещавам ти. Не те грози никаква опасност. Дори се радвам, че с приятелите ти дойдохте и ни помогнахте да изясним ситуацията. Нарежда в този дух. Още 3-4 минути, докато Ти Джей постепенно проумява, че присъдата за разстрел от взвод с най-паристи се отменя. А избавлението му от наказанието, което неговият приятел Рони би нарекал строг ръмничен тежим, е неминуемо. Лека по лека страните му отново поруменяват. Престава да се гърчи, опитвайки се да се смали и да се взира в Джак с очи, изцъклени от ужас. Разкажи ми какво направи Би. Ще си остане между нас. Няма да му каже нищо. Честна дума. Няма да те издам. Искаше тай да ни купи още карти. Колебливо отвръща хлапакът, сякаш плува в непознати води. Ако беше с нас, със сигурност щеше да ни купи. Понякога аби е голям гадняр. И, и ми каза да се върна и да извикам оня мотлю, иначе ще ми лепне една запалка. А ти ях на велосипеда и се върна по Чей Стрит, така ли? Аха, гледах, гледах, ама тай никакъв го нямаше. А бях сигурен, че Ей сега ще се покаже от някъде. Иначе къде ще иде? И? Джак размахва ръка и, образно казано, леко придърпваше рана, закачен на водицата. Ами не го видях. Завих по Коинстрийт, дето е старческия дом с големия плед. Там, такова, видях колелото му. На тротуара пред входа. Маратонката му също беше там. А от плета бяха изпадали листа. Това е безполезната тайна. Е, може би не е чак толкова несъществена. Поне става ясно, че Тайлър е изчезнал някъде към 8 и 15, което означава, че велосипедът и маратонката са стояли на тротуара в продължение на 4 часа преди Дани Чита да ги забележи. Онази част на Куин Стрит почти изцяло е собственост на пансиона, а гостите за празника на ягодите са започнали да прииждат едва към обяд. Ти Джей разказва как го хванало страх, ами ако рибаря е дръпнал тай зад плета и се върне за друго дете, в отговор на последния въпрос на Джак обяснява. Аби ни заръча да казваме, че сме се разделили с тай пред да не би после хората такова да ни обвинят. Ако е убит, де? Ама той нали не е убит? Деца като тай не ги убиват. Надявам се да е така. И аз се надявам. Хлапакът избърсва носа си с опакото на дланта си. Време е да си вървиш у дома. Заявява Джак и става. Ти Джей също се изправя, тръгва покрай масата, но изведнъж възкликва. О, Сетих се още нещо. Какво? На тротуара имаше пера. Подът сякаш започва се накланя ту наляво, ту надясно като палубата на кораб. Джак се вкопчва в облегалката на стола, за да не падне. Наистина ли? Обръща се към момчето едва когато си възвръща самообладанието. Как така пера? Ами едни такива черни, големи. Приличаха на гарванови пера. Едното беше до колелото, а другото беше забучено в маратонката. Чудна работа! Джак печели време, докато престане да потръпва от неочакваното повдигане на темата за парата. Как да реагира на подобна дреболия? Само по себе си това е пълен абсурд, да не говорим, че едва не припадна, което пък си е живо излагане. Ти Джей е видял истински пара от истински гарван на истински тротуар, а неговите са въображаеми. Въображаеми пара от въображаеми червено Та нали в сънищата всичко е въображаемо. Наум си повтаря подобни полезни съвети и скоро си възвръща нормалното състояние на духа, но през цялата нощ и до утре късно след обед думата Пера ще кръжи в съзнанието му като грамотевична буря, която от време на време пронизва мислите му с съскащи мълни. Чудна работа, как е възможно перото да влезе в маратонката? Може би вятърът го е духнал предполага Джак, като за удобство пренебрегва факта, че днес времето е тихо. Като се уверява, че подат не се люлее, прави знак на Тиджей да си върви и го последва в коридора. При отварянето на вратата Аби Уекслър се отласква от стената, на която се подпира, и се изпъва до Боби Дюлък. Продължавайки да играе ролята си, новакът не трепва, сякаш е изсечен от мрамор. Рони боязливо се отдръпва. Момчетата могат да си вървят. Изпълниха дълга си. Тиджей какво каза? Аби мята на приятеля си кръвнишки поглед. От думите му, недвусмислено се убедих, че не знаете нищо за изчезването на вашия другар. Отвръща Джак. Аби си отдъхва, но за всеки случай продължава да се мръщи застрашително на всички. Накрая вперва злобен поглед в Джак, който повдига вежди. Не съм ревал. Може да ме беше страх, обаче не ревах. Да, оплаши се наистина. Друг път да не ме лъжеш. Имаше шанс да помогнеш на полицията, но ти го пропиля. Хлапакът се мъчи да осмисли думите му и до някъде успява. Добре, ама аз показах пръст на тъпата музика, не на вас. И на мен не ми хареса. Обаче онзи човек, с когото бях, много настояваше да я изслушаме. Знаете ли кой беше той? Сервира отговора право в мнително смръщената му физиономия. Джордж Радбан. Сякаш е произнесъл Супермен или Арнолд Шварценегер. Подозренията на Аби се изпаряват на секундата, в резултат на което лицето му се преобразява. Малките тесни очички се изпълват с невинно изумление. Ама вие познавате Джордж Радбан? Той е един от най-добрите ми приятели. Джак не уточнява, че в известен смисъл другите му най-добри приятели също са Джордж Радбан. Супер! На заден фон ти, Джей, и Рони пригласят. Супер! Самият Джордж е страхотен. Ще му предам думите ви. Време е обаче да слизаме долу и да се качвате на велосипедите. Все още зашеметени от мисълта, че са зърнали Великия, Върховния Джордж Радбан, Хлапетата яхват велосипедите, отдалечават се по Съмнар Стрит и след малко свиват по втора улица. Този трик с Джордж Радбан много ми хареса. Хлапетата си тръгнаха щастливи. Не беше трик. От изумление Боби не оцелва входната врата. Джордж Радбан наистина ли ви е приятел? Да, но понякога е страшно досаден. Дейл го посреща с предпазливо очакване, ала надеждата в погледа на Фред Маршал къса сърцето на Джак. Е, пита полицейския началник. Пера, Прав си, че крият нещо, но е несъществено. Фред Маршал се сгърчва на стола, а част от вярата му в бъдещето се изпарява под формата на звук, подобен на свистене на спукана автомобилна гума. Малко след като излезли от Севан и Леван, Уекслър изпратил Ти Джей да се върне да потърси сина ви. Ти Джей стигнал до Куин Стрит, където видял велосипеда и маратонката на тротуара. Естествено, хлапетата веднага си помислили, че е замесен рибаря. А Бил се досетил, че може да ги обвинят, задето са изоставили приятеля си и са чинили историята, която вече знаете, че тай сам си е тръгнал, докато всъщност е било обратното. Ако си ги видял заедно към 8 и 10, значи Тайлър е изчезнал едва няколко минути след това. Той е какво да не причаква децата по хръсталаците. Може би именно това прави. Пратили хора да огледат плета. Пера. Штатските го претърсиха най-щателно. Намериха само листа и кал, нищо повече. Фред стоварва и умрук на масата сякаш набива клинци и заявява. Велосипедът на сина ми е забелязан едва 4 часа след изчезването му. Вече наближава 7 и половина. Детето го няма цял ден, а аз се мотая тук, вместо да изляза да го търся. Фред, всички търсят сина ти. За Бога, дори щатските ченгета, че дори и фе бере. Не им вярвам, отсича Фред. Още не са намерили Ерма Френо. Защо смяташ, че ще намерят моя син? Мисля, че оставя един единствен шанс обръща към Джак и от вълнени очите му грейват като електрически кружки. И този шанс сте вие, господин лейтенант. Ще ми помогнете ли? Воден от третото хрумване, изцяло породено от професионалния му опит, но временно изтикано на страна, Джак ненадейно изтърсва. Бих искал да говоря с съпругата ви. Имате ли нещо против да ви придружа, ако утре ходите на свиждане? Дейл ми го очудено. Може би не е зле най-напред да го обсъдим. Мислите ли, че ще има полза? Възможно е, отвръща Джак. Във всички случаи на нея ще и се отрази добре. Вие нали живеете в Норуей, Вали? Тък му сте ми на път. Мога да ви взема в 9. Джак отново прави опит да се намеси Дейл. Чакам ви в 9. заключава Сойер, пренебрегвайки сигналите на пълно объркване и гняв, който излъчва неговия стар приятел полицейският началник, както и гласчето, което нашепва. Перо, звезда, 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 невероятно диви се Хенри Лейден. Не зная благодарност или да изказвам, или поздравление. Може би и двете. Вече е твърде късно да се изкараш суперяк, като мен, но може и да го докараш до пълен маняк. Виж, не прекалявай. Отидох само защото не исках бащата на детето да цъфне у дома. Това не е единствената причина. Прав си, мъчеше ме странно безпокойство и се чувствах като звяр в клетка. Исках да сменя обстановката. Има и друга причина. Хенри, ти си голямо прасе, Ясно ли ти е? Иска ти се да мислиш, че съм се втурнал да помагам от чувство за граждански дълг, благородство, състрадание или Бог знае какво, само че не е вярно. Колкото и да ми е неприятно, ще те открехна, че далеч не съм добросърдечен и отговорен за какъвто ме мислиш. Голямо прасе ли казваш? Улучи право в десятката, приятелю. Истината е, че цял живот съм бил непоносимо, да не кажа непоправимо прасе. Радвам се, че го признаваш. Работата е там, че не ме разбра. Прав си, наистина смятам, че си добър и почтен човек. Не просто смятам, а знам, че си. Наистина си скромен, състрадателен, благороден и отговорен, независимо как гледаш на себе си в настоящия момент. Тогава какво се опитваш да кажеш? Другата причина да отидеш в участъка е свързана с проблема или тревогата. Не знам точно как да го нарека, която те мъчи от няколко седмици насам. Блуждаеш наоколо като сянка. Аха, имам чувството, че този проблем, тази твоя тайна, заема половината ти внимание, вследствие на което напоследък си станал половин човек. Мислите ти са другаде. Драги мой, да не мислиш, че не усещам кога си разтревожен и умислен. Може да съм сляп, но всичко виждам. Добре, де да да допуснам, че напоследък нещо ме безпокои. Но какво общо има това с отиването в участъка? Имал си две възможности – да се изправиш пред проблема или да го загърбиш. Джак мълчи, от което следва, че този проблем има връзка с работата ти като полицай. Може би те измъчва споменът за отдавнашно разследване. Или някой главорез, когато си тикнал в затвора, вече е на свобода и заплашва да те убие. Вече не знам какво да мисля. Да му се не види. Преследват ме какви ли неналудничеви хрумвания. Например, че са ти открили тумор и... Хеме. Ти остават три месеца живот. Доколкото ми е известно, не съм болен от рак, не са ме заплашвали и главорези. Всичките ми разследвания, във всеки случай по-голямата част от тях, отдавна прашасват на сигурно място в архива на лос анджелеската дирекция на полицията. Вярно, че напоследък съм малко обезпокоен и трябваше да се досетя, че това ще ти направи впечатление. Но не ми се щеше, как да кажа, да те обременявам, преди аз самият да съм наясно какво става. Искам да ми отговориш на един въпрос. Какво целеше с тази постъпка, да се справиш с проблема или да избягаш от него. Нямам отговор на този въпрос. Ще видим. Какво става с храната? Буквално умирам от глад. Много си бавен. На твое място щях да съм готов преди 10 минути. Потрай малко. Ей, сега свършвам. Причината е в шантавата ти кухня. Най-рационалната кухня в Америка. Може би дори в целия свят. След като побърза да си тръгне от полицейския участък, за да избегне евентуални безсмислени разговори с Дейл. Джак реши да се поддаде на импулсивното желание да се обади на Хенри с предложение да вечерят заедно. Пържоли, бутилка хубаво вино, печени гъби, голяма салата. Може да купи необходимите продукти от Френч Ландинг. Тук е мястото да отбележим, че вече няколко пъти е канил на вечеря приятеля си. Веднъж дори самият Хенри се заед с приготовлението на храната и постигна поразително задачаващ резултат. Като чистила полицата, домашната помощница бе разместила бурканчетата с подправките, по телефона Хенри го попита какво прави във Френч Ландинг. Джак отговори, че ще му обясни, като се видят. Пристигна в просторната бяла къща точно в 8.30. и 30, здрави са се с домакина и занесе в кухнята продуктите и личния си екземпляр на студения дом. Остави книгата в най-отдалечения край на масата, отвори бутилката с вино, напълни две чаши и се заеда готви. Отнемо известно време да си припомни чудноватата организация на тази кухня, в която предметите не бяха подредени по видове. Тиганите на едно място, ножовете на друго, тенджерите на трето, а според вида на ястието, за чието приготвяне се използват. Например, ако човек иска да изпече пъстърва на скара с гарнитура пресни картофи, достатъчно е да отвори предназначение за целта шкаф, който съдържа всички необходими съдове и прибори. Шкафовете се делят на четири основни категории – месо, риба, птици и зеленчуци, с множество подгрупи и подгрупи на подгрупите. Джак много се затрудняваше от тази система и често му се налагаше да тършува къде ли не, докато открие необходимия тиган или шпатула. Тази вечер Хенри подрежда сребърните прибори, настанява се на мястото си и започва да разпитва обезпокоения си приятел. Най-сетне готовите пържоли англе, гарнирани с печени гъби, са поднесени в чиниите, а в средата на масата е поставена огромна дървена купа с салата. Хенри заявява, че храната е невероятно вкусна, отпива от виното и добавя. Ако не ти се говори за проблема, какъвто и да е той, можеш поне да ми разкажеш какво се случи в участъка. Явно няма съмнение, че е отвлечено поредното дете. Почти никакво опасявам се. Изчезнало е момченце на име Тайлър Маршал. Бащата се казва Фред Маршал и работи в Голцис. Познаваш ли го? Отдавна не съм си купувал комбайн. От самото начало Фред ми направи впечатление на изключително симпатичен човек, споделя Джак и се впуска в най-подробен разказ за случките и прозренията, осенили го тази вечер, пропускайки да спомене третото си хрумване, което остана неизказано. Наистина ли прояви желание да посетиш съпругата на Маршал? В психиатричното отделение на лютеранската болница ли е настанена? Да, утре ще я посетя. Не разбирам. Хенри се храни последния начин. Побутва с ножа пържолата, набожда с вилицата месото и отрязва тънка ивичка. Защо искаш да се запознаеш с тази жена? Защото смятам, че по някакъв начин е замесена. Хайде да стига собствената му майка. Не твърдя, че тя е рибаря, защото, разбира се, не е. Но според съпруга и поведението й започнало да се променя още преди изчезването на Ейми Сейнт Пир. При всяко следващо убийство състоянието й се влушавало и така до деня, в който изчезва синът им и тя превърта окончателно. Съпругът ти каза, че нямал друг избор, освен да я закара в психиатрията. Не мислиш, че поводът е достатъчно красноречив. Чалнала се още преди да й кажат за момчето. Мъжът ти дори смята, че тя притежава някаква свръхестествена дарба. Твърди, че е предусещала убийствата и чувствала, че се задава нещастие. Знаела за изчезването на сина си още преди да открият велосипеда. Като се върнал вкъщи, маршал я заварил да късата петите, и да бръщолеви някакви безсмислици. Не била на себе си. Чувал съм за подобни случаи, когато майки внезапно усещат, че децата им ги грози или вече ги е сполетяла опасност, Тоест, съществува някаква телепатична връзка. Звучи малко като врели на кипели, но сигурно е възможно. Не вярвам в телепатията, нито в съвпаденията. И как виждаш нещата? Джуди Маршал знае нещо. Подозирам, че каквото и да е то със сигурност, ще бъде гвоздеят на програмата. Фред не е забелязал нищо наредно в поведението й. Той е твърде близо до нея. Но и Дейл го е пропуснал. Да го беше чул какви ги говори за нея. Какво толкова може да знае бедната жена? Например, кой е извършителят? Вероятно е някой, който по някакъв начин е свързан с нея. Който и да е той, тя знае името му и това я побърква. Хенри се мръщи и вилицата му подскача из чинията, търсейки пържолата. Значи смяташ да посетиш госпожа Маршал и да я накараш да проговори. В общи линии, да. Признанието е последвано от мълчание. Хенри безмълвно дялка месото, внимателно сдъвква отрязаните ивички и обилно полива храната с кабарне от Йордания. Как мина танцовата забава? Хубаво ли беше? Истинска прелест. Очарователните старчуци до един излязоха на дансинга, включително прикованите в инвалидни колички. По едно време някакъв тип малко ме изкара от равновесие. Държа се грубо с възрастна, дама на име Алис и ме помоли да пусна кошмарът на Лейди Магалон. Но, както ти е известно, подобно парче не съществува. Казва се сънят на Лейди Магалон и е на Уди Хърман. Браво на теб! Работата е там, че гласът му беше отвратителен. Стори ми се, че говори адско изчадие. Така или иначе, не носех тази плоча. И той помоли за «Не мога да започна на Бани Бериган». По една случайност това беше любимата песен на Роуда имайки предвид сантименталните ми слухови халюцинации напоследък. Тази молба ме разтърси до мозъка на костите. Не зная защо. В продължение на няколко минути двамата мълчаливо се хранят. Какво си мислиш, Хенри? Обажда се по едно време Джак. Домакинът скланя глава, сякаш се вслушва във вътрешния си глас. Смръщва вежди и оставя вилицата. Явно вътрешният глас продължава да настоява. Най-сетне той намества очилата си и се извръща към госта. И въпреки това продължаваш да разсъждаваш като Ченге, Джак решава да запази за себе си подозрението, че това не е комплимент. Какво искаш да кажеш? Гледната точка на Ченгетата се различава от онази на Ченгетата. Полицаят срещнали някого, веднага вижда в негово лице закононарушител. И презум не му минава, че човекът може да е невинен. Старите кучета, които работят в полицията от 10 и повече години, подозират всеки цивилен гражданин в някакво престъпление, което за момента е неизвестно на Джак му хрумва, че нагласата, която слепецът описва, е много често срещана сред бившите му колеги от полицията. Хенри, откъде знаеш? Усещам го интуитивно. Такъв е мирогледът на всички полицаи. А ти си полицай. Аз съм стражар, ни в клин, ни в ръкав и стърсва Джак и се изчервява, ужасен от себе си. Съжалявам, тази глупост постоянно ми се върти в главата и ми се изплъзна от езика. Хайде да разтребим масата и да започнем четенето на студения дом. Като измиха чиниите, Джак взе книгата, която кротко очакваше своя ред на другия край на масата, и последва в дневната домакина, като Пътюм не пропусна както винаги да надникне в студиото на приятеля си. През остъклената врата се вижда малко помещение с звукоизолирани стени, натъпкано с електроника, микрофонът и грамофонът, докарани от Макстънс и поставени на обичайните им места пред мекия, въртящ се стол на Хенри. CD-плеер с няколко гнезда и тунер миксер и огромен студиен магнетофон край големия прозорец, който гледа към кухнята. Когато на времето проектирали студиото, Роуда помолила Хенри да направи вътрешни прозорци, за да го гледа как работи. В студиото не се забелязва нито един кабел, цари изряден ред като в капитанска каюта. Май се каниш да работиш до вечера. Искам да завърша още две предавания на Хенри Шейка, а междувременно подготвям нещо като поздрав за рождения ден на Лестер Янг звезда и Чарли Паркър звезда-звезда, Звезда Лестър Янг, 1909-1959, тенор саксофонист, считан за един от най-забележителните джаз музиканти. Свири Скаунт Бейси съпровожда изпълненията на Били Холици. Бележка на преводача. Звезда Звезда Чарли Паркър, 1920-1955, алтексофонист, един от най-големите импровизатори, с чието име се свърза с възникването на течението би Бибоп в джаза. Свирис Дизи Гилеспи и Майлс Дейвис. Бележка на преводача. В един и същи ден ли са родени? Датите са много близки. Единият е на 27, а другият на 29 август. Виж, не мога да преценя дали ти е необходима светлина. Предпочитам да е по-светло. Хенри Лейдън включва двете лампи до прозореца, а гостът му премества до камината огромното меко кресло и нагласява абажура на високия лампион така, че светлината да пада точно над кръглата облегалка. Проследява с поглед безпогрешните стъпки на приятеля си до ключа на лампата над входната врата и декоративното осветление над неговото любимо място. Подобния на кошара диван в стил мишън с големите правоъгълни възглавници, на който се настанява и протяга крак по дължината на седалката. В продълговатата стая се разлива равна, приглушена светлина, съсредоточена в ярко петно около креслото на четеца. Студеният дом от Чарлз Дикенс. Обявява Джак и се прокашля. Започваме Хенри. Лондон. Архангеловденската сесия на съда е започнала наскоро и лорд канцлерът заседава в Линкълнс Инхол. Прочита и се впуска в описанието на свят. Потънал в сажди и кал покрит и скал кучета, коне и хора, ден лишен от светлина. Вторият абзац гласи – мъгла навсякъде. Магла се стели над горното течение на реката, Лъкатушеща сред островчета и зелени ливади. Магла е надвиснала и над мътните й води, промъкващи се между редиците товарни кораби по долното течение и крайбрежната смет на голям и мръсен град. Магла над блатата в Есекс. Магла по кенските възвишения. Магла прониква в кухните на двумачтовите въглищарски кораби. Магла тегне по бордовете на шлеповете и малките съдове. Случайни минувачи се взират през парилата на мостовете в ниско надвисналото мъгливо небе. Самите те обгърнати от мъгла, сякаш са в балон и висят сред непрогледни облаци. Гласът му секва и вниманието му за миг се разсейва. Описанието злощастно напомня Френч Ландинг, Съмнер Стрит и Чей Стрит, светлините зад прозорчетата над пивницата, дъбово дърво, членовете на гърмящата петорка, които се спотайват на Нейл Хаус Роу, сивкавите постройки по хълма над реката, Куин Стрит и живия плед около пансиона Макстанс, каштурките в покрайнините, всички те сякаш са задушени от невидима мъгла, която обвива очуканата табела с надпис «Преминаването забранено». Поглъща бар пясък и гладно пълзи по долините. Извинявай, тък му си мислех, че... И аз си го помислих. Че ти по-нататък, моля те, без въобще да подозира, че един ден ще трябва да влезе в черния дом, чиято очуканата табела за миг прелита през съзнанието му, Джак отново се съсредоточава върху текста и продължава да чете студения дом. Навън притъмнява и светлината на лампите създава впечатление за уют. Случаят Джарндис срещу Джарндис се влачи от съдилище на съдилище, къде е подпомаган, къде е възпрепятстван от адвокатите Чизъл, Мизъл и Дризъл, Лейди Дедлок изоставя Сър Лестър Дедлок в огромното им имение с плесеня Салия Параклис, застоялата река и алеята на призраците. На сцената се появява Естер Съмърсън, която, въпреки на обстоятелства в живота си, почти винаги чуролика, жизнерадостно, когато повествованието се води от нейно лице, нашите приятели решават, че появата на тази героиня изисква малко да се подкрепят. Щом се налага да изтърпят жизнерадостно чороликане в големи дози. Хенри се надига от дивана и грациозно се запътва към кухнята, завръщайки се с две ниски, тумбести чаши, в които е налял малцо войски, бълвени дъбълот, както и с чаша вода за четеца. Джак отпива няколко глътки, промърморва няколко хвалебствия по адрес на питието и продължава да чете. Естер, Естер, Естер. Но под бълбукащия словесен водопад на неумолимата и лъчезарност, локомотивът на сюжета набира скорост и отнася четеца и слушателя по релсите на историята. Джак избира подходящо място и преустановява четенето за тази вечер. Затваря книгата и се прозява. Хенри се изправя и се протяга. Изпраща госта чак навън, за да се полюбуват заедно на ширналото селятно небе, осеяно с ярки звезди. Я ми кажи нещо, Започва Хенри. Давай, когато днес беше в участъка, като полицай ли се чувстваше, или имаше усещането, че се преструваш, аз самият много се изненадах от реакцията си. За нула време отново станах Ченге. Това е хубаво. Защо? Защото означава, че напредваш към мистериозната тайна, вместо да се опитваш да избягаш от нея. Джак клати глава и безмълвно се усмихва, преднамерено лишавайки Хенри от удоволствието да получи отговор качва се в пикапа и пожелава на домаки на лека нощ. Двигателят се закашля и забрамчава. Фаровете оживяват и Джак потегля към дома.